Организаторът слезе до второто стъпало на ринга и размени няколко думи с боксьорите. Подърмик той се отдръпна, повдигна ръка и рязко я спусна, отскачайки назад. Крясъкът на 300 гърла отбеляза началото на битката. Песници се блъснаха в плът с глухи удари, погълнати от разнеслите се гласове. Смачкай го! Сечи! В стомаха! Удрей в стомаха! Гласът на Адамат остана удавен сред какофонията викове. Той нямаше представа какво крещи, но имаше нужда да излее раздразнението си от палаги и гнева от липсата на близките си. Беше се привел напред, размахващи умруци пред себе си. Формайкъл стовари жесток удар върху ребрата на Сусмит. По-възрастният залитна в страни, противникът му го последва, атакувайки същото място, може би някогашно счупвано ребро. Треперещият Сусмит продължи да отстъпва, докато не се сблъска с дървената преграда, отделяща го от зрителите. От към тях се протегнаха пръсти, ногти се врязаха в главата му, слюнки го опръскаха по бузата. Боксьорът се намираше съвсем близо до Адамат. «Хайде!» – изкръщя инспекторът. «Не му позволявай да те изблъска въгъла!» Нещо пропука. Сусмит се отпусна на едно коляно, повдигнал ръце пред себе си, за да се предпазва от ударите на Формайкъл. Виковете на Адамат заглъхнаха. Ставай, негоднико! Процеди той през зъби. Формайкъл продължаваше да обсипва с удари ръцете на противника си, докато по-възрастният мъж не коленичи. По лицето на Формайкъл личеше пред вкусването на победата. Той постепенно забави ударите си и спря, задъхан, загледан към противника пред себе си. Сусмит не погледна към него. Хайде, приключвай по-бързо, помисли си Адамат, но Формайкъл не възнамеряваше да прави това. С широка усмивка той сграбчи едната ръка на Сусмит, повдигна го и стовари съкрушителен удар. Сусмит отново рухна на колене, потръпващ. Беше видно, че по-младият възнамерява да се възползва от изтощението на опонента си и бавно да го размаже. Формайкъл нанесе още няколко единични удара, преди да остави Сусмит да рухне на колене. Лицето на Едрия мъж приличаше на кървала, Подпухнала пихтия, той изплю кръв върху стърготините. Формайкъл му обърна гръб, повдигайки ръце към тълпата, за да се наслади на обливащите го насърчения. След няколко секунди той отново се извърна към противника си. Сусмит скочи на крака, насочил цялата си тежест в подкрепа на Юмрука, полетял към красивото лице на Формайкъл. Ударът накара младия боксьор да полети назад. При сблъсъка си с отсрещната преграда той отскочи и се стовари на земята, където се сгърчи преди да застине. Сусмит се изхрачи на гърба му и пое към стълбите. По пътя му към боксьорските паравани към него се протягаха ръце, които да го потупат по гърба в поздравление. И го преследваха рогатни от изгубилите залозите си. Адамат прибра печалбата си и изчака тълпата да се разшава, за да може незабелязано да се приближи до боксьорския отсек. Той влезе в стаята на Сусмит и дръпна завесата зад себе си. Хубав бой се получи. Сусмит тък му се канеше да излее кофа над главата си. Той забави действието си с миг, през който да погледне към посетителя, след което продължи започнатото движение. Водата от мислоя пот и кръв. Боксьорът я попис един зацапан пешкир. Накрая той отново се обърна към Адамат. Устните и веждите му бяха сцепени. Очите бяха подпухнали. Тъй беше. Ти на правилния човек ли заложи? Разбира се, копелето се опитва да ме убие. Кой? Съдържателя. Адамът се засмя, но в следващия миг осъзна, че Сусмит не се шегува. Защо смяташ така? Сусмит поклати глава, и стиска пешкира си и го потопи в кофа с чиста вода. Иска да затъна. Сусмит далеч не беше глупав, но винаги говореше с кратки изречения. След години удари по главата за човек, ставаше трудно да навързва мислите си. «Защо? Ти си добър боксьор. Хората идват, за да те гледат». «Идват да гледат младите», – сусмит се изплюв една от кофите, – «аз съм стар». Формайкъл хубаво ще си помисли следващия път, когато трябва да се бие степ, а дамат си спомни неподвижното тяло, останало да лежи на ринга. Бе се наложило работниците да го отнесат ако останеш жив. Ще остане. Сусмит потупа главата си с два пръста, ще се страхува. Или следващия път ще се постарае да приключи бързо, каза инспекторът. Сусмит си поедъх и го изпусна под формата на кикот, прелял в кашлица. И така става. За момент Адамат остана загледан в него. Сусмит беше негов отдавнашен приятел, а външният му вид не съвпадаше с същината му. Той не беше обикновен побойник, за разлика от останалите боксьори. Зад свинските му очички се криеше остър ум, зад чепатите и умруци се криеха загрижените ръце на брат и чичо. Мнозина го преценяваха погрешно, което беше една от причините за многобройните му победи. Но едно нещо не можеше да се сбърка. Той притежаваше черта, открояваща се по-дълбоко от лоялността му към близките и интелекта. Чертата на убиец. Дошъл съм да те попитам нещо. Рече Адамат: Мислех, че ти е домъчняло. Веднъж ти ми каза, че си бил част от бандата на Крезимир. Сусмит застина, пъхнал крайчеца на кърпата в ухото си. Той бавно отпусна ръка. Така ли? Ти беше много пиян. Движенията на боксьора придобиха предпазливост. Той погледна към бюрото, към чекмедже, където несъмнено бе скрил пистолет. А човек с неговите размери не се нуждаеше от пистолет. Адамат махна с ръка, за да го успокои. Ти беше много пиян, повтори той. Тогава не ти повярвах. Аз присъствах, когато изравяха онези момчета от канала. Не мислех, че някой е успял да се измъкне от хората, стори ли това. Няколко мига Сусмит го наблюдава мълчаливо. Може би никой не е успял? Може би някой е успял. Как? Боксьорът контрира със свой собствен въпрос. Защо? Става дума за разследване. Адамат вече бе решил да каже на Сусмит всичко, възложи ми го фелдмаршал Тамас. Той иска да узнае какво представлява обета на Крезимир. Сусмит бе придобил впечатлен вид. С този човек шега не бива. Така е. Та, имаш ли представа какво означава тази фраза? Другият продължи да се бърши. Нашият главатар беше прокуденик от кралската кабала. Той отвори чекмеджето, Изваждайки зацапа на Лула и турбичка с тютюн. Натъпка Лулата и я запали, преди да продължи Дърдорко. Глупак! искаше внимание. Каза, че името ни трябвало да накара кабалистите да си припомнят своя морал. Това беше най-дългото изречение, което Сусмит бе изричал от години. Той каза ли ви значението? Престъпиш ли обета на Крезимир? отвърна боксьорът, дръпвайки от Лулата си. Светът ще погине. А какъв е обетът? Попита Адамат. Сусмит свира мене. Инспекторът замислено допря показалец до брадичката си. Сусмит се облегна назад. Личеше, че той няма да каже нищо повече, не и по този въпрос. Мислите на Адамат отново се насочиха към палаги. Проклетият Банкер все още го следеше чрез хората си. Той беше непредсказуем. Един човек с мащабите и репутацията на Сусмит определено би бил полезен при тези условия. Поне докато не дойдеше моментът, в който Адамат трябваше да се издължи, Сусмит щеше да му бъде полезен и на други места, като обществения архив за троялистките барикади. Случайно да ти трябва работа, осведоми се инспекторът. Сусмит отново обърна дребните си очички към него. За какво е да реч? Глава 9. Таниел откри командния пункт на баща си до сами обсега на роялистските барикади. Опустелите улици бяха пълни с буклук. Паветата още не бяха изсъхнали от сношния дъжд. Миризмите на града заплашваха да го задушат, особено когато бяха подсилени от барутния транс, продължаващ вече почти втора седмица. Градът вонеше на фекали и страх, на празни гарнета и подозрени. Капоел крачеше до него. Дори след целия досегашен престой, тя продължаваше да се удивлява. Толкова много постройки, всяка от които тъй висока. Тук имаше прекалено много хора. Това си надоволство тя бе изразила още в самото начало след пристигането им. Таниел и съчувстваше. Неговият талант на барутен маг запращаше всеки изстрелян куршум на километри. Най-голям обхват на бойното поле. Всички тези постройки отнемаха преимуществото му. От другата му страна стоеше Готън. Неутрализаторът почеса тила си, където все още му беше останала коса, а другата си ръка бе отпуснал върху един от трите си пистолета. Идваш ли? попита Таниел. Готън поклати глава. Баща ти ме изнервя. Не само теб промърмори другият. Тамас бе разположил главната си квартира в един от стотиците изоставени домове. Наоколо крачеха войници. Те не носеха познатите тъмно-сини адрански униформи. Техните одежди съчетаваха червено, златно и бяло, а знамето им изобразяваше ореол с златисти криле. Тези хора бяха крилете на Адом. Повечето от тези наемници бяха адранци. Таниял прекуси улицата и забави крачка достатъчно дълго, за да може един от пазачите да забележи барутната му значка. Сетне той влезе вътре, следван от капоел. Салонът на дома приличаше на генералска палатка. Върху всяка възможна повърхност бяха разтлани карти, въглите без трупа на екипировка, включително пушки и сандъци с куршуми. Тамас стоеше зад една от масите, съсредоточен върху карта на града. Двама от бригадните командири на наемниците стояха край него. Телохранителят му се беше излегнал на диван въгъла и пушеше. Тамас не повдигна очи при влизането на Таниел. Младият мак прочисти гърло, но и тогава не получи отговор. Двамата бригадни го изгледаха любопитно. «Трябва ми, бо», рече Таниел. Тамас най-сетне повдигна очи. Имаше вида на човек, чието важни мисли са били прекъснати. «Бо», Таниел подбели очи. «Борбадор, трябва ми помощта му». Баща му се навъси. «Точно сега не искам привилегировани в града, ами наемничката». Която ми натресе. Жулин. Това е друго, рече Фелдмаршалът. Борбадоре е бивш член на кралската кабала. Точно така, бивш, защото беше прогонен. Той се присъедини към кабалата не от обич към краля, а заради парите и наложниците. И беше прогонен, защото преспа с любимата наложница на предводителя им, рече Тамас. Той се отдалечи от масата и се отпусна в едно от креслата. Там разтърка очи с намерението да снеме умората от тях. Преди няколко месеца те бяха на път да го възстановят. Аз уредих да бъде преместен при планинската стража, за да не бъде убит заедно с останалите кабалисти. Както виждаш, обръщам внимание на всичко. Таниел почувства изкрица благодарност, заради което веднага се укори. А Тамас промени темата. Как върви ловът? Таниел докладва прав, макар че баща му посочи към креслата. Уестиван е опразнил къщата си. Привилегированата също е изчезнала. Тя прикрива следите си добре. Методите на Капуел, макар и точни, не са достатъчно бързи, за да проследят движещ се човек. Жулин би трябвало да може да я проследи. Жулин носи повече проблеми, отколкото ползи. Тамас се надигна. Жулин определено си струва цената. Тя вече се е доказала като дискретна Разрешавала е проблеми и преди. Проблеми. Повтори Таниел, като тримата дрански привилегировани, които изчезнаха миналата година. Дори в Атрастанските вестници писаха за това. Въпросните кабалисти бяха станали прекалено гръмки в мненията си против барутните магове, ако си спомням правилно. Точно така, отвърна Тамас. И ти имаш доверие, докато и плащам. Тамас, тя е прекалено избухлива. Тя се отправи подир привилегированата сама, нарушавайки изричните ми нареждания. Или е омръзнал животът, или тя има някакви лични сметки за уреждане. Не си спомням да съм те поставял на чело. Тамас се надигна, за да пристъпи до бюрото си и да си налее чаша вода. Таниел и Сумтя. Това се подразбираше, когато ми придаде онези двамата. Аз съм отличник. Фелдмаршалът замислено разклати водата в чашата си. Ако онази привилегирована се измъкне отново, ще поставя Жулин на чело. Тя е ефикасна, жестока, когато се налага, но ефикасна. Сториш ли го, аз ще разкажа пред съвета ти, защо половината град е бил разрушен в битка между две привилегировани, заяви Таниел, неспособен да сдържа ужесточението си. Тамас умишлено ли се правеше на глупав? Ще ти дам още един шанс, рече Тамас. Таниел стисна зъби. Съмняваш се, че ще успея да се справя. Нямаш ми доверие, нали? Какво е нужно, за да го получа? 50 привилегировани, зачеркнати върху приклада на пушката ми? Или 100? Зная на какво си способен, но ти си още млад и си избухлив. И това ми го казваш точно ти. Мари си приказките. Ако не следваш нареждания, ще възложа задачата на друг. Влора с готовност би приела шанса да си върне благоразположението ми. Мога да се справя, процеди Таниел през зъби. Тогава го докажи. Вслушвай се в съвета на Жулин. Тя има голям опит в преследването на привилегировани. Самата тя е умела магиосница. Младият мъж и сумтя. Велики Крезимир, човек ще рече, че си спал с нея. Последва кратко мълчание, в погледа на Тамас блесна гняв. Таниел се охили широко и отметна глава с гръмък смях. Познах, ти наистина си спал с нея. Достатъчно, войнико. Последните думи дойдоха от новия телохранител. Той беше седнал на дивана и гледаше и двама им сред дима на цигарата си. За момент Таниел се извърна към него, сетна отново погледна баща си. Тамаз бе стиснал юмруци и изкърцаше с зъби. Доволството на младежа се сблъскваше с усещането за опасност. Двамата бригадни се бяха привели над една от картите, преструващи се, че не чуват разговора между баща и син. Таниел безшумно прочисти гърло. Жулин не може да я проследи. Тя сама призна. Привилегированата прикрива следите си чрез дъжда. Погледът на третото ми око не откри нищо. Капоел е единственият ни шанс, но както вече ти казах, жената се намира в движение. Има и друго. Когато най-сетне я открием. Тази жена е силна, не просто в мистично отношение. Аз я прострелях три пъти. Пронизах я в стомаха с щика си. А тя разруши две постройки и изчезна. Успява да избяга с рана, която би трябвало да я убила. Това е причината да търся Бо. Тама се беше овладял. В никакъв случай няма да рискувам в града да има кабалист. Може би след няколко месеца ще трябва да се оправяш с наличното. Рис, обърна се той към един от наемниците, ветеран с превръзка над окото. Нужна ми е една рота, която да е на разположение на Таниел. Дай му и опитен следотърсач, човек, който да умее да се оправя в града. Възрастният военен кимна, а Тамас отново се обърна към сина си и даде знак, че разговорът е приключил. Таниел подигравателно отдаде чест, Обърна се крагом и напусна стаята. Отвън той поспря, за да вдиша поредната ивица Барут. Трансът се задълбочи веднага. Младият мъж потръпна. Заради яснотата, с която съзираше, очите му бяха започнали да се насълзяват. Престани да ме гледаш така, обърна се той към Капоел. Девойката направи жест, повтарящ неговия, и поклати глава прекалено много Барут. Нищо ми няма. Тя отново поклати глава. Ти пък какво ли знаеш? Капоел го изгледа остро. Таниел се извърна. Готан ги чакаше от другата страна на улицата и наместваше оръжията си, за да седне на една веранда. Мислят, че един от двамата докладва на Тамас, каза Таниел, това не би ме изненадало. Той никога не ми се е доверявал. Той потри носа си. Все още си мисли, че съм дете. Капоел допря и умруче до сърцето си и посочи към него. Той ме обича. Може би, продължи Таниел. Той е мой баща, от него се очаква да ме обича, а Тамаз винаги върши полагащото се. Но би било добре, ако освен това той ме харесваше. С глава той посочи към Готан. Никога не съм харесвал наемниците. Младежът се огледа, за да се увери, че наоколо няма войници от крилете на Адом. Те не полагат старание. Съответстващо на парите, които им плащаш и са по-склонни да отърват кожите, отколкото да довършат някое възложение. За момент Капоел се замисли над думите му. Тя го разбираше, когато това беше изгодно за нея, но се нуждаеше от малко време да осмисли, когато той говореше прекалено бързо. С ръцете си тя оформи женски силует. Жулин, девойката кимна и оголи зъбите си. Аз също не я харесвам. Тя можеше да докара смъртта на всички ни. Дори една привилегирована, особено една привилегирована, трябва да знае, че не е възможно просто да се нахвърлиш върху подобен магиосник. И въпреки това тя се държи, сякаш има гаранция, че ще спечели всяка битка. Капоел протегна показалец към него. Таниел се засмя. Аз ли? Аз зная, че ще спечеля всяка битка. Той прекуси улицата и приседна край Готан. Къде е Жулин? Попита барутният мак. Готън свира мене. Тя се появява и изчезва. Но по време на задача никога не изчезва за повече от няколко часа. Отдавна ли работиш с нея? От две години. А за Тамас? Малко повече от година. Къде си работил преди това? Кес. И си преследвал барутни магове. Готън се размърда неловко. Побъркани пазители. Бивши кабалисти. Такива неща. Предполагам, че в Кеспарите са добри. Таниел реши да не разпитва по въпроса с барутните магове. Много, рече Готан, но нещата се объркаха, докато работехме за един херцог. Трябваше спешно да напуснем страната. Излизаше, че Жулин изпитва неприязан към кезианците. Това определено обясняваше, защо Тамас я харесваше. Как работи сътрудничеството ви? Неутрализатор и привилегирована. Тя не може да прави магии в близост до теб. Готън се подсмихна. Не е чак толкова лошо. Аз трябва да се докосна до отвъд. Той повдигна ръце, макар да не носеше ръкавици, за да мога да неутрализирам влиянието на даден привилегирован. И трябва да се намирам на не повече от 3 метра. Което само по себе си е трудна задача, каза Таниел. Така си е. Таниел се облегна назад. Неутрализаторите са рядкост. Мисля, че дори баща ми не познава точния ви принцип на функциониране. Наистина се срещаме рядко, потвърди Готън, самият аз съм срещал само още един. За разлика от привилегированите, чудаците и барутните магове, никой не се ражда неутрализатор. Тогава как? Умисъл, с занесен вид отвърна наемникът. Просто така. Просто така протегнах се отвъд и прогоних всички излъчвания. Той извади ръкавиците си и ги показа на Таниел. Те бяха тъмно сини с златни руни. Обикновено ръкавиците на привилегированите бяха бели. Ръкавиците ми сами промениха цвета си. Нещо като поляризация. Когато се докосвам до отвъд, мястото около мен се изпразва от магия. Не е възможно да бъдат създавани и насочвани излъчвания. А дори когато не съм свързан с отвъд, Излъчванията се разпръскват на около десетина сантиметра от мен. Процесът обратим ли е? Възможно ли отново да станеш привилегирован? Не. Готън отново прибра ръкавиците си. Привилегированите бяха най-могъщите създания на света. Те запращаха мълни и със същата лекота, с която дете би хвърлило топка. Те притежаваха контрол над стихиите. Таниел не можеше да си представи как някой доброволно се отказва от подобна власт. Защо? Попита той. Готън срита едно паве. Моята магия беше много слаба. С усилие можех да се докосвам отвъд, какво оставаше да насочвам излъчвания. Не издържах изпитанието за допускане до кралската кабала. Ядосах се. Реших, че щом те отказват да споделят богатствата и властта си с мен, то аз ще се превърна в онова, от което те се страхуват най-много, човек, недосегаем за магията им достойно решение. Готън отвърна на усмивката. И сега изкарвам купища пари, като ги следя и убивам. Колцина си убил. Готън повдигна пет пръста. Вероятно той бе убивал и барутни магове, щом преди това бе работил за кес. Наемникът не носеше въздушна пушка, но и обикновен пистолет вършеше работа, ако човек успееше да изненада съответния барутен маг. Таниел бе чувал, че някои ловци на глави използват куршуми с златен прашец. Попаднало в кръвта на отличник. Златото не му позволяваше да подпалва барут или да изпада в барутен транс. За щастие тази техника бе изкъпа и несигурна. Какво смяташ за настоящата ни цел? Попита Таниел. Лицето на Готан помръкна. Тя е много силна. Много по-силна от всички, които съм следил до този момент. Жулин казва, че си внушавам. Не мисля така. Аз бях там, когато тя срина онези постройки. Единствено твоето присъствие ме спаси, за което ти благодаря. Готън кимна колебливо. Има нещо, което трябва да знаеш. Какво? Когато скочих пред теб, аз бях свързан с отвъд. Намирах се достатъчно близо, за да неутрализирам достъпа й. Тя не би трябвало да използва силите си. Но тя го стори. Подобно нещо не се беше случвало преди. Таниел обърса капките пот, започнали да изникват върху челото му. Най-добре предупреди партньорката си да не бъде толкова самоуверена. Сякаш тя ще ме послуша, отвърна Готън. Тя се държи сякаш става дума за нещо лично. Сякаш не иска помощта ти. Тя дори не иска и моята помощ. Таниел и сумтя. Нека опита сама, щом настоява. Какво да опита сама? Таниел се сепна. Жулин стоеше пред тях, отпуснала ръка върху хълбука си, навъсена. Тя бе изникнала безшумно. Само Капоел не изглеждаше изненадана от навъсената и поява. За момент всички мълчаха. Готан се стараеше да избягва погледа и свит пред нея. Таниел се изправи на крака. Той залитна почти веднага, когато земята под него започна да се размества. Земетресение. Кресна някой. Тамас беше се облегнал на ръба на масата, когато земята започна да се разклаща. Той залитна назад, блъсна се в стената и полетя към пода, като изблъскан от коне. От тавана започна да се сипа мазилка. Фелдмаршалът стоеше в копчен в пода и наблюдаваше как масата се разклаща насам-натам. Един от краката й се струши, тя политна като лист, понесен от вятъра. От рафтовете се сипаха украшения, мебелите се преобръщаха. От към улицата долитаха паникьосани викове. Земетресението приключи също тъй рязко, както и беше започнало. Тама се изправи на крака, размахващ длан пред себе си, за да прогони прахта. Самото помещение изглеждаше напокътнато, макар че повечето мебелировка бе разрушена. Това не беше проблем. Важното беше, че къщата не се е срутила отгоре им. Много от постройките в тази част на града бяха стари. Мнозина не бяха извадили неговия късмет. Олем лежеше на пода, затиснат от етажерка. С залитащи нозе Тамас се приближи и отмести мебелта. Телохранителят лежеше по гръб. Едната си ръка притискаше към челото, а с другата отместваше посипалите го книги. Той прие помощта на Тамас и се надигна. Кървите, сър, отбеляза Олем. Тамас докосна челото си и откри, че пръстите му действително аленеят. Е дори не го бях усетил. Сигурно ви е жегнало парче мазилка, рече сержантът. Тамас погледна нагоре. В тавана имаше няколко дубки, една от които се намираше право над масата. Драскотина, рече Тамас, нищо ми няма. Той се огледа, все още замаян. Щяха да минат часове, преди всичко да бъде подредено. Картите му бяха разпръснати. Фелдмаршалът се улюля. Сигурен ли сте, че сте добре, Сър? Попита Олем и протегна ръка, за да му помогне. Тамас е избута. Да, нищо ми няма. Да вървим да видим какви са щетите вън. На улицата цареше хаос. Хора изникваха от къщите си и крещяха за помощ. Наемници се опитваха да изправят уръдията, които силата на труса бе захвърлила пренебрежително. Уличният паваш се беше разместил. Цели редици жилищни постройки се бяха сринали и сипали тухлите си на улицата. Един от наемниците спря пред Тамас. Имаше земетресение, фелдмаршале. Благодаря ти, войнико. И аз самият бях останал с подобно впечатление. Наемникът се отдалечи забързано. Тамас се спогледа с Олем. Тук рядко има земетресение, рече фелдмаршалът. Олем поклати глава. Аз никога не съм преживявал някое. Тамас се огледа, преценявайки щетите. На някои места в града ситуацията щеше да е по-лоша, на други, по-добра. Във всеки случай, не му се искаше да мисли за случилото се на пристанището. Черният зъб наистина ли е наклонен, сър, или на мен така ми се струва. Тамас се извърна. Черната кула, издигаща се на запад, действително изглеждаше кривнала. Поне не се е срутила. Олем, слушам, сър. Разпрати вестоносци. Искам да зная състоянието на целия град. И барикадите. Ако има срутили се места, това може да се окаже шансът ни да пробием. Сега, именно, генерал Уестиван ще се възползва от суматохата, за да разшири барикадите си и да ги подсили с отломки. Ние също трябва да се възползваме. Сигурен ли сте, че не сте ранен, сър? Разбира се. Хайде, върви! Олен припряно се отдалечи. Тамас изчака изчезването му, преди тежко да се облегне на стената зад себе си. Главата му пулсираше неприятно. Той различи войници да притичват край барикадата в края на улицата, за да събират тухли и отломки и да ги хвърлят отвъд нея. Рис! Бригадният генерал се отзова веднага. Има ли някой от тези уръдия, което да е в изправност? Попита Тамас. Осите им се извити, а колелата са счупени. Ще трябва да повикаме майстори да ги поправят. Тамас посочи към барикадите. Предай на хората си да навлязат в обсек на стрелба. Не позволявайте на Уестиван да укрепи барикадите си. Рис отсечено отдаде чест и веднага започна да издава нареждания. Тамас отново влезе в салона. Там изправи един от незасегнатите столове и се заеда рови из бъркотията, докато не откри резервен мундир. Него той нагъна във формата на възглавница и седна. Ще ти остане цицина на челото. На прага стоеше човек, който бе отпуснал ръце на кръста си и разглеждаше щетите. Той имаше дълга черна коса, чиято плитка се спускаше на рамото му и тънки мустаци. Непознатият беше Едър, близо 120 кг тежък и беше с глава и половина по-висок от Тамас. Кожата му имаше слаб жълт оттенък, загатваща за розвелански происход, но в гласа му не се долавеше никакъв акцент. Той носеше кафяви панталони и зацапана бяла риза, дрехите на градски работник. Над тях бе наметнало късано пълто. Да, потвърди Тамас, внимателно допирайки пръсти до челото си, така мисля. Ти лекар ли си? Мъжът изненадано погледна към ръцете си. Не! Тези пълнички лапи имат само едно призвание – кухнята готвач, едва що беше отпратил Олем и ето, че в щаба му започваха да пристигат всякакви отрепки. Ако ти е нужна помощ, сигурен съм, че войниците вече са организирали лазарет, продължи фелдмаршалът. Натрапникът присви очи. Готвач, повтори той, нима приличам на човек, който се занимава с за водниста супа и полусготвено месо. Аз съм майстор-готвач. Съветвам те за напред да не прибързваш с определенията и обидите. Тамас отпусна ръка и се загледа в появилия се. За какъв се мислеше този? Веселието му преля в раздразнение, когато натрапникът прекрачи прага и обърна едно от повалените кресла, за да се настани недалеч от Тамас. «Имаш ли представа кой съм?» – попита Тамас. Мъжът махна с ръка. Другата бе удобно отпусната върху шкембето. Фелдмаршал Тамас, ако не греша, и Нагъл. А ти си? Мъжът извади нос на кърпичка и по пичелото си. Тук е страшно горещо. Но това не е оправдание да забравям обноските си. Аз съм Михали, лорд на златните майстори, син на Моака. Златните майстори. Това звучеше познато на Тамас, но той не можеше да се сети. Моака, повтори той, на барон Моака. Баща ми, Крезимир да го прости, предпочиташе да гледа на себе си като на кулинарен експерт. Тамас отново докосна челото си. Раната беше спряла да кърви, но главоболието му се влушаваше. Веднъж присъствах на един от неговите приеми. Храната беше ненадмината. Той почина миналата година, нали? Дори синът на един на барон нямаше място тук. Къде се беше запиляло лем? Той винаги приготвяше всичко сам. Михали сведе глава. Жалко, че сърцето му не издържа, когато той опита агнешкото ми суфле. Той беше много горд от мен, че най-сетне съм го надминал, заради спомените той бе придобил празен поглед. Прости откровението ми, но какво, в името на ямите, търсиш тук? Осведоми се Тамас. И без натрапници болката в главата му беше достатъчно силна. Прости разсейването ми. Аз съм превъплатеният Бог, Адом. Фелдмаршалът не можа да се сдържи. В първия миг той прихна, а сетне се засмя гръмко и удари с длан по коляното си. Свети, Адом! Забавно! В следващия миг Тамас изохка. Пристъпът на смях не беше добра идея. Свети! Израмжа Михали. Аз претворява хаоса вред заедно с Крезимир, а те се ограничават да ме обявят за светия. Какво да се прави, такива са хората. Тамас успя да успокои смеха си. Ти сериозно ли говориш? Разбира се, отвърна Михали, поставяйки длан върху сърцето си, кълна се в майчината си тиквена супа. Тамас се надигна. Това някаква шега ли беше? Идея на Сабон? Не, по-скоро на Олем. Телохранителят бе по-несериозен, отколкото се полагаше. Олем, провикна се той. Отговор нямаше. Тамас тихичко изруга. Той му беше възложил да изпрати хора, а не лично да обхожда целия град Олем. Коридорът си оставаше пуст. От прага Тамас отново се обърна към госта си. Още не бих искал да се срещам с хората, обяви от мястото си Михали. Не искам да създавам проблеми. Срещата с Бог е сериозна работа. Ти актьор ли си? Попита Тамас. Той сръчка корема му, очаквайки да открие реквизит но шкембето се оказа истинско. Прекрасно изпълняваш ролята си, само че в момента не съм в настроени. Михали посочи към челото му. Ударил си се зле, рече той, зная, че не е лесно да приемеш тези неща. Не би било зле отново да седнеш. В това тяло спомените ми са несъвършени, но пак ще се постарая. Михали прочисти гърло. Умиращите привилегировани предупредиха ли те, както се очакваше. Тамас застина насред поредното повдигане на ръката си. Той сграбчи Михали за реверите и го разтърси. За какво да са ме предупредили? Михали го изгледа с искрено объркване и свира мене. Както казах, спомените ми не са онова, което би трябвало да са. В следващия миг той е живна, но с времето ще се оправят. Нека да спрем с шегите. Кой си ти? Тамас отхвърча към вратата, болезнено удряйки рамото си. Докато политаше към пода, той помисли, че Михали го е ударил, но сет не осъзна, че става дума за нов трус. Той се вкопчи в рамката за вратата и загледа как нови късове мазилка се отчупват от тавана. Дано сградата да издържеше и този път. След секунди, когато земята се успокои, фелдмаршалът се надигна и огледа салона. Натрапникът беше изчезнал. Тамас стисна зъби и погледна към коридора. Там стоеше Олем, облегнат на стената. Къде се мота до сега? Попита Тамас. Търсих вестоносци, рече Олем. Всичко наред ли е, сър? Тамас го оглеждаше подозрително. Върху лицето на сержанта нямаше и следа от усмивка. Никой не можеше да се прикрива толкова добре. Да, да си се разминавал с някого? Олем го погледна, сетне огледа коридора от боклуците сред краката си, той повдигна все още димяща цигара. Съвсем не. Тамас отново пристъпи навътре. Той бе сигурен, че къщата има и задна врата, но никой не би могъл да стигне до нея сред подобен трус. Колко ли силно съм си ударил главата? Глава 10. Адамат се отбил дома, за да си вземе пистолетите. Бяха изминали пет дни, откакто той бе на Елсусмит, а кордонът – обграждащ центъра на града, не бе му предоставил възможност да се промъкне до архива. Това се беше променило с земетресението. То бе изпълнило с хаос целия град. Много постройки бяха срутени, улиците бяха изпълнени с бездомни. Адамат се беше възползвал от възможността да огледа роялистските позиции. Но пак не бе открил удобно място да се прокрадне. Носеха се слухове, че Тамас ще доведе цялата си армия в града, за да пробие барикадите. В действителност, фелдмаршалът изглеждаше по-склонен да използва войниците и наемниците си в помощ на пострадалите от трусовете граждани. Но когато битката пламнеше, в Центестършир щеше да е опасно. Отделно съществуваха и слуховете, че тамасовите барутни магове все още преследват някаква привилегирована из улиците на Адопещ. Броденето из града не беше за малодушните. На всеки три дена при него пристигаше пратеник от Тамас. На всеки три дена инспекторът бе принуден да докладва, че не е отбелязал напредък. Това зорко наблюдение прибавяше към раздразнението му от липсата на успех. Адамат се приведе на прага, за да прибере пощата си. Сред целия безпорядък в града тези услуги все още не бяха престанали. На фелдмаршала това трябваше да му се признае. Той изчака с усмит да влезе вътре, след което затвори вратата с крака си. Боксьорът го потупа по рамото. Задната врата бе открехната. Адамат остави пощата на една странична масичка и изтегли бастун от поставката край вратата. Сусмит първи се отправи към всекидневната. Адамат изникна зад него, повдигнал бастуна. Но в следващия миг той бавно отпусна ръка. «Спестяваш ми разкарването», отбеляза домакинът. Палагий се беше настанил в любимото му кресло, онова край камината и бе сключил ръцете си в скута. Придружаваха го същите двама бандити. Ключарят се беше излегнал на канапето с все бутушите, а огнярят разглеждаше семейния портрет над камината. Имаше и трети човек, спокойно настанен зад бюрото на Адамат. Банкерът се изуми при вида на Сусмит, въпреки това той попита «Идвал си да ме видиш». «Да», точно при теб възнамерявах да се отправя. Не мога да си представя защо. Не е възможно да си събрал парите, които ми дължиш, той отново погледна към Сусмит. Вече имам част от тях. Ти каза, че ще изчакаш оговорения срок. Както и правя. Адамат огледа стаята. Все още ми остава месец. Ти ми даде погрешния адрес за близките си, рече Палаги. Дадох ти адреса на братовчелите си, отвърна Адамат. И всичките ти братовчеди са борци. Седем момчета до едно метнали се на баща си. Забележителни юнаци. Може и да е така, продължи банкерът. Въпросът е, че твоите близки не бяха там. Нима! А когато моите момчета настояли да узнаят повече, били изхвърлени от града, каза Палагий, омазани в катран и пера. Трудно ми е да си го представя, рече домакинът, Усмихвайки се само мислено, банкерът полагаше усилия да се успокои. Въпреки това, аз съм склонен да си затворя очите за този случай. Адамат застина. Палагий замисляше нещо. Защо? Осведоми се инспекторът. Палагий се беше заел да разглежда ноктите си. Бих искал да те запозная с новия си приятел, рече той и посочи към мъжа, седнал зад бюрото. Това е лорд Ветас. Човек с многобройни таланти и още по-многобройни приятели. Приятно ми е, Адамат бързо кимна към мъжа и се възползва от момента, за да го огледа. Благородникът имаше жълтеникавата кожа на розвеланец. Той носеше изцяло черни дрехи, само жилетката му еленееше, а на ней фон се открояваше златната въришка на часовник. Лорд Ветас седеше със съвършена поза, а погледът му обхващаше стаята с настойчивостта на човек. От когото не обягва нищо. Ти знаеше за преврата, продължи палаги, привличайки погледа на Адамат обратно върху себе си, още преди вестниците да пишат. В нощта преди екзекуцията ти беше призован някъде. Моят човек те е видял, как излизаш. А при връщането си ти веднага си разбудил близките си и си ги изпратил. На безопасно място, помогна Адамат. На безопасно място, повтори Банкерът. След това си изпратил цял куп писма, кой знае на кого. И после си изтичал до университета, пропускайки екзекуцията. Което е странно, защото никой в Адопещ не я пропусна. От тогава ти обикаляш града на длъж и на шир и изпращаш още писма. Посетил си всички библиотеки в южната част на Адро. Явно си изпратил по-добри хора да ме следят, отбеляза домакинът. Така е, Палаги прокара свитите си кокълчета по жилетката си. И при това положение пак ти е трябвало толкова време, за да разбереш очевидното. Няма да ти позволя да ми развалиш настроението, каза банкерът. Аз знае, че ти работиш за Тамас. Лорд Ветас също знае. И господарят на лорд Ветас също знае. Адамат погледна към седящия зад бюрото. И кой ще да е този господар? Човек, който се интересува от случващото се в Адро и девете държави като цяло. Това бяха първите думи, произнесени от лорд Ветас. Той имаше тих глас, сдържан, притежаващ изказа на най-добрите учебни заведения. Някой престъпник. Предположи Адамат, Палаги рядко се занимава с хора, които не са престъпници. Може би става дума за съдържателя. Лорд Ветас се засмя сухо. Не, отвърна той. Престани да се опитваш да променеш темата, израмжа Палаги. Той се надигна. Ти работиш за Тамас, нали? Седни, каза лордът. Палаги се подчини. И какво, ако работя за него? Рече Адамат. Палаги понечи да каже нещо. Мълчи, нареди лорд Ветас. Той изрече думата тихо, но въпреки това банкерът трепна. Вече не си ми нужен, Палаги. От тук ще продължа сам. Палаги го изгледа остро. Не си помисляй, че ти ще си припишеш всичките заслуги. Аз бях този, който разбра. Аз лично казах на лорд. Гаротата жестоко се вряза във врата му. Адамат изтегли скритото острие. Сусмит изтегли ножа си. Лорд Ветас повдигна ръка. Адамат застина. С втрещено смайване той наблюдаваше как палаги и се гърчи в ръцете на собствения си главорез, огнярят с бързите рефлекси. Лицето на банкера бързо поморавя. Бандитът не отпусна гарутата, докато заемодавецът не престана да се гърчи. Адамат отпусна оръжието си. Лорд Ветас отново сключи пръсти пред себе си. Аз закупих твоите дългове от вече покойния палаги. В твой интерес е да работиш за мен. За каква работа става въпрос? Попита инспекторът. А умът му работеше трескаво. Дори издигнат, Палаги бе оставал предсказуем. Но този благородник беше опасен човек. Опасен като съдържателя. Подобни хора караха полицаите да се пенсионират рано. Искам да зная всичко за Тамас. Всичко, което той прави, всичко, което ти казва. И какво ти е възложил да търсиш. Моята лоялност не се продава, рече Адамат. В такъв случай ще трябва да я пренасочиш. Не зная кой си ти или кой е твоят господар, но аз съм верен на Адро и няма да променя това. Уверявам те, че моят господар се интересува от добруването на девете държави. Този тих, шипящ звук започваше да дразни Адамат. Инспекторът трябваше да се напряга всеки път, за да чува неканения гост. Интересът на девете не съвпада с интереса на Адро. А аз съм склонен да смятам, че ти работиш за Кес. Във вестниците пише, че посланиците ще пристигнат въпреки преврата. Те очакват от Тамас да подпише споразумението. Не работя за Кес. А за кого? Това не е от значение за теб. Запознанството ни не протича в особено благоприятна за теб светлина. Ти влизаш неканен в дома ми, убиваш човек в собствената ми всекидневна и ме заплашваш. Откъде знаеш, че няма да повикам полиция? Лорд Ветас се усмихна. Аз не съм от хората, за които човек вика полиция, предупреди той. Точно ти би трябвало да забележиш това. Да, вече го осъзнах. Адамат скръцна с зъби. Ти си от хората, които са подобаващо олицетворение на злото. Ветъс го погледна изненадано. Злото? Нищо подобно, добри ми господине. Аз олицетворявам прагматичността. Познати са ми тези като теб, отвърна инспекторът, ти също ме познаваш. Или поне така си мислиш. Сега напусни дума ми. Той погледна към Сусмит. Палаги бе одушен от собствения си служител. Дали същото щеше да се случи с Адамат? Дали Сусмит наистина беше негов приятел? Боксьорът изглеждаше смутен. Той наблюдаваше двамата главорези и лорд Ветас и пукаше кокълчета, както когато се подготвяше за битка. Аз ще изплатя дължимото, продължи Адамат. Ако действително си поел дълга ми, или пък ще се примиря да живея на улицата, ако не успея да се издължа. Но няма да изменя на клиент или на страната си. Лорд Ветас замислено разглеждаше ръцете си. Накрая той се надигна и взе шапката си от бюрото. Ще се върна, когато придобие по-убедителна позиция, заяви благородникът. Думите бяха изречени с фактуален тон, но загаднатото им значение накара Адамат да изтръпне а междувременно, в израз на благоразположението на моя господар, ние анулираме дълга ти. Ветъс се отправи към вратата, повдигайки шапка. Помисли над предложението ни, на излизане той подаде малка визитна картичка. Едва подир излизането на лорда и неговите биячи, Адамат си спомни тялото, застинало в любимото му кресло. Потърси нещо за ядене от килера. Аз ще се погрижа за почистването, обяви той, хвърляйки мрачен поглед към Сусмит. «Яков е много привързан към теб», каза жената. Нила седеше от другата страна на масичката и отпиваше топъл чай. Над двете им грееше слънце, духаше приятен вятър. Тя почти можеше да забрави барикадите от другата страна на сградата, където привържениците на монархията вдяха срещу превъзхождащите ги по численост и опит войници. «Аз не мога да остана», отвърна Нила. Жената я е погледна на тръба на чашата си. Тя се казваше Розалия и беше привилегирована. Гвардейците казваха, че тя е последната привилегирована, останала в Адро, макар че никой не знаеше откъде се е появила. Тя не принадлежеше към кабалата на Мануч. Не беше ясно защо тя проявява интерес към Нила. Слугинята си нямаше представа как да се държи в присъствието на привилегирована. И тъй като за нея беше невъзможно да направи реверанс седешком, както и се искаше под този поглед, тя сведе очи към чая си. Защо, детето ми? Нила се размести. Тя не се смяташе за дете. На 18 тя се считаше за жена. Тя умееше да пере, глади и шие. И ако целият свят не беше се продънил в ямите по та масовия преврат, някой ден тя щеше да се ожени за Юин, сина на иконома. Най-въроятно Юин бе убит по улиците. Или беше избягал. Когато Нила не отговори, Розалия продължи. Предстои ни да се срещнем с фелдмаршал Тамас, за да преговаряме. Ако той успее да се вразуми, ти ще се окажеш бавачка на новия крал на Адро. Аз не съм бавачка. Отвърна Нила. Аз пера. Не е от значение какво си правила преди. Дете. Аз самата съм била много неща през живота си. Същността на привилегирована не е нито първото, нито последното от тях. Че какво беше по-значимо от това да бъдеш привилегирован, простете, промърмори слугинята. Розалия въздъхна. Говори, дете, и ме гледай в очите. Ти вече не си парачката на херцог. Аз съм простолюдна, Господ. Милейди, преди днешния ден Нила никога не бе срещала привилегирована. Тя не знаеше как да се обръща към нея. Ти си спасила живота на най-близкия наследник на трона, възрази Розалия. Баронски титли са били дарявани и за по-нищожни заслуги. Нила преглътна и се постара да не си се представя в ролята на баронеса. Подобни неща никога нямаше да й се случат. Тя усещаше, че привилегированата я изучава. Ти мислиш, че ние ще загубим, продължи магиосницата. Заради мълчаливостта на Нила, тя започваше да губи търпение, защото добави леко отсечено. Не се срамувай да разговаряш с мен. Този път девойката повдигна очи. Фелдмаршал Тамас притежава всички предимства. Той не е екзекутирал половината благородници, за да постави Яков на престола. До няколко седмици той ще е сринал тези барикади и ще е изпратил Яков и всичките му поддръжници на гилотината. Бих искала да не съм тук, когато това се случи. Не искам да виждам това. За пореден път тя се зачуди за разумността на постъпката си да доведе Яков при генерал Уестиван. Нищо не бе и попречило да избяга с него в кес. Задигнатото сребро определено щеше да им стигне за пътуването. Умно момиче, каза Розалия, обвивайки брадичката си с пръст. Нила с кръсти ръце. Какво ще правиш? Продължи привилегированата, след като подминеш блокадата на Тамас и напуснеш града. Защо магиосницата се интересуваше от това? Каквато и да беше причината, Нила не можеше да отговори. Тя все още притежаваше среброто, поне по-голямата част бяха и потребвали пари за нови дрехи, лекарство за Яков и място, където да се укрият по време на безредиците. Бих могла да постъпя в армията. Там винаги има позиции за парачки, плащат добре. И в най-добрия случай ще станеш войнишка съпруга, обяви Розалия. По-добре това, тихо каза Нила, отколкото да умрат тук за изгубена кауза. Как щяха да постъпят с теб войниците на Тамас, ако бяха те хванали да извеждаш Яков от дома на Херцога? Ти си смела, дете. Не се опитвай да се преструваш, че не обичаш момчето. Ако се интересуваше само от себе си, по това време ти щеше да си преполовила пътя добродание. Остани тук, продължи тя, грижи се за Яков. Ако утрешните преговори протекат добре, ти ще станеш богата жена. Ако ли не, може отново да ти се наложи да спасиш живота му. Ако тя останеше с Яков, действително можеше да стане богата жена. Но имаше вероятност и да го последва под гилотината. Тя още помнеше ужасяващата безпомощност, с която се бе озовала в ръцете на онези войници. Следващия път нямаше да има брадат сержант, който да я спаси. В едно гробище край града тя бе заровила среброто. Можеше никога да не се налага да изпитва този страх. Тя не можа да не се зачуди дали Розалия няма и други мотиви в настояването си. Привилегированите използваха обикновените хора, а не им помагаха. Трябваше да има причина, поради която тя се интересува от Нила. Зад гърба на Розалия тя видя Яков. Въпреки стреса от последните две седмици, детето изглеждаше добре. А и самата Розалия бе излекувала кашлицата му. Момчето усмихнато помаха на Нила и се заплесна по някаква пеперуда, пърхаща сред близките руини. Двама хилмани неотлъчно следваха момчето. Ще остана, каза Нила, поне за момента. Ти би могъл бързо да сложиш край на всичко, рече Журин. Жената се бе отпуснала в креслото от другата страна на бюрото му. Тя беше дошла сама, оставяйки Таниел и неутрализатора, кой знае къде. Тя носеше блуза с достатъчно дълбоко деколте, за да събуди въображението и същевременно прилепнала, за да не затруднява движенията й. Тама знаеше, че ефектът не е случайен. Ала той не беше от хората, които допускат една и съща грешка по два пъти. Опасна жена, като Жулин, не се колебаеше да използва всяко от наличните си оръжия. Затова той отмести поглед върху белега, съединяващ крайчеца на устните и с челото. Не за първи път този белег го интригуваше. Имаше привилегировани, които се съсредоточаваха върху изкуството на лечението. Тези умения се срещаха рядко, но пък с цените, които поставяше Жулин, тя лесно можеше да си го позволи. Може би тя предпочиташе да изглежда заплашително. Как? Убийци! отвърна тя отвъд барикадите. Отстраниш ли командирите? Останалите ще се предадат бързо. Тамаси сумтя. Аз правя всичко по силите си да събера старата шпионска мрежа на Мануч, без успех. А ти искаш да изпрати Асасини отвъд барикадите? Ти си луда! Използвай браснарите от черната улица каза Журин. Уличната банда. Тя кимна. Ще бъде скъпо, но те са най-добрите. Те ще сложат край на гражданската война. Шайките не подлежат на контрол. Подлежат, стига да притежаваш достатъчно пари, рече жената. Пък и браснарите не са обикновена шайка. Те са по-организирани. И се намират под закрилата на река Тамблар. Той ги използва, за да поддържа реда на пристанищата. Убийството е рисковано. То може да настрои хората срещу мен. Ти си глупак. Тама си изгледа предупредително. Ако няма да използваш това, ще имаш нужда от мен на срещата, продължи тя. Защо? Фелдмаршалът си погледна часовника. Преговорите бяха насрочени за 10 часа, след 2 часа, защото генерал Уестиван поддържа привилегированата, която преследваме. Тя ще бъде там. Няма да се изненадам, ако тя се опита да те нападне. Имам си барутни магове, рече Тамас. Твоето хлапе я простреля три пъти и блъсна един лакът метал в стомаха й. Нима някой от останалите ти отличници може да стори нещо по-различно? Това потвърждаваше доклада на Таниел. Тази привилегирована беше специална. Тя беше различна. Ти я познаваш, нали? Каза той, става дума за лични сметки. Личи по начина, по който говориш за нея. Ти искаш смъртай. Не говори глупости. През последните две години ти уби седмина привилегировани по моя поръчка. Всеки път ти пристъпваше към работа хладно и механично. И всеки път успявах да ги убия най-късно до втория ден, отвърна Жулин. Този случай наистина се превръща в сметка за уреждане. Искам кучката да умре. И не я познаваш. Разбира се, че не я познавам. Тя лъжеше. Личеше по начина, по който ожесточението в погледа и се усили. Тамас бе открил това неотдавна, но знаеше със сигурност. Когато Жулин лъжеше, тя правеше думите си по-пламенни. Но защо и беше да лъже за това? Ще успееш ли да я удържиш, ако тя наистина направи опит? Разбира се, всеки път, когато двете се сблъскаме, тя побягва. В най-лошия случай ще я изплаша. Върви да доведеш Таниел, питомната му дивачка и готан. Върнете се до час и не прави глупости. Ще бъда там, за да те защитя, рече Жулин. Тамас стоеше до едно поправено уредие и наблюдаваше как редица роялисти напускат барикадата, понесли бяло знаме. Олем стоеше от другата страна на уредието, облегнат на лафета и тихо разговаряше с Сабон. Някъде назад стоеше Влора, заедно с наемническите генерали Рис и Сабастениен, единствените наемнически пълководци в града. От една сграда в отсрещната страна на улицата Таниел бе насочил оръжието си към барикадите. Жулин наместваше ръкавиците си, застанала редом с неутрализатора. Цяла рота адрански войници стояха мирно на 20 крачки зад тях. Тамас искаше генерал Уестиван да види пълната неблагоприятност на положението си. Тези преговори имаха ключово значение. Тамас притежаваше предимство, но генерал Уестивън бе забележителен военен. Той бе в състояние да срине плановете на фелдмаршала с едно просто удължаване на гражданската война. Жалка пасмина, сър, отбеляза Олем, сочийки към приближаващите се роялисти. Тамас не избързваше с преценката си. Роялистите бяха прекарали 8 дни зад барикадите. Те бяха мръсни и с измачкани дрехи, но не издаваха следи от глад или умора. Макар да се намираха зад укрепление от отломки, генерал Уестиван щеше да се е погрижил всеки от хората му да е отпочинал и нахранен. Последното не представляваше проблем, тъй като градските житници също се намираха под техен контрол. На практика, роялистите се хранеха по-добре от по-голямата част от Адопещ. Фелдмаршалът се намираше в Лек Барутен Транс. Който му позволяваше да различава лицата от иначе невъзможно разстояние. Генерал Уестиван той познаваше висок, пляшив мъж с петна върху скалпа си. Старостта бе превърнала пълководеца в скелет, обвит с кожа. Той се движеше бавно заради напредналия си ревматизъм. Но нищо от това не даваше основания за подценяването му. Умът на генерала пак запазваше остротата си. Придружаващите го хора бяха непознати за Тамас по понастояща му късаните им скъпи дрехи личеше, че са благородници. Хора, които се бяха измъкнали през затягащата се мрежа в нощта на преврата или бяха прекалено дребни, за да попаднат в списъка за елиминиране. Но жената, която вървеше с тях, познаваше. Това беше привилегированата, убила Лайош и още четирима. По нищо не личеше, че нанесените и от Таниел рани са я засегнали. Може би Таниел грешеше. Може би той бе пропуснал. За момент Тамас докосна погледа й. Тя невъзмутимо го погледна в очите. Таниел никога не пропускаше. Роялистите поспряха за момент. След кратък разговор те отново закрачиха и заеха позиция срещу Тамас и наемниците му. Те бяха 20. Уестиван беше единственият двойник сред тях. Фелдмаршалът осъзна, че това не са противници, а комитет. Фелдмаршал Тамас, заговори тлъст благородник си сцапан пояс, нареди на хората си да не стрелят. Ние сме дошли да преговаряме. Тамас погледна към войниците зад себе си. Те стояха мирно, заели позиция за стрелба. Уести, рече той, радвам се да те видя. Уестиван отвърна на кимването му. Иска ми се да се срещахме при други обстоятелства, приятелю. Никой няма да те кори, ако се отдръпнеш от тези хора. Ти ще бъдеш значим съюзник в укрепването на страната. Аз виждам, че ти я рушиш, отвърна Уестиван. Нима искаш да ми кажеш, че не виждаш покварата? Рече Тамас. Нищо, което не включваше унищожаването на благородниците, нямаше да спаси Адро. Очите на Уестиван бяха уморени, лицето му беше напрегнато. Той имаше вид на човек, който отчаяно иска да се съгласи. Тук е заложено повече отколкото осъзнаваш. Освен това ти уби моя владетел, Тамас. Не бих могъл да ти простя това. Твоят владетел се канеше да отстъпи цялата държава на Кес. Фелдмаршалът повиши глас. Уестиван беше умен човек. Не, не просто умен, а брилянтен. Нима беше възможно той да не осъзнава целта на Тамас. Защо се опитваше да му пречи? Аз не можех да позволя един подпис да превърне всички ни в роби. Какво може да е по-важно от народа? Генералът погледна към войниците на Тамас. Няма да говоря тук, остро заяви той. Дошли сме да преговаряме. И от каква позиция? Осведоми се Тамас, вие сте напълно обградени. Аз имам повече хора. За тези барикади имам 20 000. Ако броим жените и децата, извуча Тамас имаш няколко опасни чудаци. И това той посочи към привилегированата, а аз разполагам с дози на барутни магове и достатъчно уръдия, за да разруша половината град. Онази половина, която остана незасегната от земетресенията. Спокойствието на Уестиван беше владяващо. Тамас аз кръцна с зъби. Аз имам време, продължи Уестиван. Под мой контрол се намират градските житници и уражейните складове. Храна и оръжие, от които ще имаш нужда, защото кезианските делегати ще пристигнат всеки момент. Когато видят, че ние се намираме в гражданска война, те веднага ще надушат възможност. В рамките на седмици те ще изпратят армия. А дори и да не го сторят, народът ще започне да се изморява от този сблъсък. На твоите войници и на наемниците те ще гледат като на бреме те ще се обърнат срещу теб, когато видят, че не си в състояние да ги изхранваш и възстановиш града им. Негодникът изреждаше проблемите му с пълна точност. И какво предлагаш? Попита Тамас, поглеждайки към благородниците. Мъжът си с цапания пояс пристъпи напред. Аз съм Виконт Максил, представи се той, повдигайки лист хартия, това е списъкът с нашите искания. Тамас изтръгна листа от ръцете му и хвърли бърз поглед очаквате от мен да се оттегля. Сам да арестувам себе си. Той смаяно изгледа благородниците. Ти извърши държавна измяна, каза един от тях. Ти уби нашия крал. Тамас остана загледан в тях, докато друг от благородниците не се обади. По този въпрос сме готови да преговаряме. Фелдмаршалът отново се зачете. Още преди да е приключил със следващия абзац, той вече клатеше глава. Искате всички кралски и благороднически земи. За глупак ли ме вземате? Това също подлежи на промяна, каза Максил. Само преди секунди ти ги нарече искания. Преговори, рече Максил, свеждайки поглед. Тамас му върна листа. Уести, не можеш ли да ги вразумиш? Уестиван ви рамене. Преговаряй, Тамас. Умолявам те. Дай ми минутка. Тамас се върна за туръдията и направи знак на двамата наемнически предводители. Последваха ги Олем, Влора и Сабон. Джулин стоеше неподвижна, вперила напрегнат поглед в другата, привилегирована. Бригаден генерал Сабастениен заговори първи. Те нямат позиции, от които да отправят искания. Наемникът беше млад, съвсем малко по-голям от Таниел. За Тамас беше трудно да се отнася към него сериозно ала никой не се издигаше сред крилете на Адом без заслуги. Боя се, че не е така, каза Сабон. Уестиван е прав. Ние не разполагаме с време. Ако посланиците пристигнат и ни заварят в подобно състояние. Да не говорим за житниците, каза Тамас. Намалихме дажбите с една трета, за да имаме достатъчно храна за жителите. Хората гладуват. Те няма да търпят това положение дълго. Съветът ще се ядоса, ако вземете решение без тях, изтъкна Влора. Това е военен проблем. Капитане, рече Тамас, в това отношение аз имам пълни правомощия. Ще преговарям по начин, който аз сметна за удачен. Той се обърна към Рийс, можем ли да превземем барикадите, без да изгубим няколко хиляди. Рийс се замисли за момент. Само ако преди това ги обстреляме добре. Дори и тогава ще има жертви. Тамас подбели очи. Преди да се присъедини към наемниците, Рис бе служил като артилерист. На урадения огън той гледаше като на универсално разрешение на всеки проблем. А ако не ги обстреляме? И двете страни ще се задавят от кръв, отвърна Рис. Тамас се върна при роялистите. Дайте ми предложение, рече той и посочи към листа в ръката на Максил, но сериозно предложение, а не подобна нелепица и то ще включва нейното предаване. Фелдмаршалът посочи към привилегированата, за да бъде екзекутирана. Магиосницата се взираше с него с онази острота, на която само възрастните жени са способни. Личеше, че тя смята случващото се около себе си за безмислиците на деца. Това е невъзможно, каза генерал Уестиван, бъди реалист, Тамас. Това е война. Жертвите са част от войната. Тамас тисна зъби. Чакам предложение. Максил веднага се отзова, очевидно очаквал това още от самото начало. Сред нашите барикади се намира братовчет на краля. Поде той. Как се казва той? Прекъсна го Тамас. Яков справедливи. Тамас присви очи, опитващ се да си припомни кралското родословие. По-скоро Яков детето. Той е четвърти братовчет и е на пет години. Той е най-близкият жив роднина на Мануч, продължи Максил, ние предлагаме да го поставиш на трона под името Мануч 13. Ти и генерал Уестиван ще контролирате армията, а ние, заедно с твоя съвет, ще оформим новите кралски съветници. Барутните магове ще станат новата кралска кабала. А кралят? Попита Тамас. Ние ще го напътстваме, докато той навърши пълнолетие. Тамас погледна към Уестиван. Разумността в това предложение несъмнено бе следствие от влиянието на генерала. Благородниците бяха склонни да оставят по-голямата част от контрола в ръцете на Фелдмаршала. Но това пак не беше достатъчно. Никога няма да допусна крал да властва над Адро, рече Тамас. В никакъв случай няма да го допусна. Ако искате крал, той ще изпълнява символична роля. Максил се наваси. Ролята на марионетка. В най-добрия случай. Дори това е значителен компромис с търпението ми. Не, рече благородникът. Адро трябва да има истински владетел. Никога повече, рече Тамас. Отказваш да преговаряш. Та ние оставяме армията в твоите ръце. Оставяме те на чело на кралската кабала. Ти ще бъдеш втори по влияние в Адро. Нима си толкова алчен. Та искаш да заграбиш всичко за себе си. Тамас прихна. Глупци! Аз не го направих, за да заграбя власт, а за да разруша монархията, за да освободя народа. Нямам намерение след всичко това да поставя на престола някакво хлапе, за да можете вие да се върнете в провинциалните си имения и да продължите да изцеждате страната. Той погледна към Уестиван, съжалявам, друже. Нито крал, нито чуждо влияние някога ще властват над Адро. Ще се боря с теб до самия край – Отвърна приятелят му. Тамас кимна към генерала. Зная, някой го докосна по рамото. Това беше Жулин. Нещо не е наред, каза тя. Какво? попита Тамас. Той навъсено се спогледа с генерал Уестиван. Познатият пук на въздушни пушки отекна от барикадите. Жулин скочи пред Тамас, изблъсквайки го назад. Куршумите удариха невидима бариера. Джулин започна да отстъпва, запращайки огнени кълба с цялата бързина, с която можеше да ги оформя. Те се понесоха към барикадите, разливайки пламъци. Другата привилегирована се раздвижи миг по-късно. Нейните въздушни щитове попречиха на куршумите, изстрелени от най-бързите тамасови войници и защитиха оттеглянето на роялистите. Земята се разтресе, самият въздух закънтя. Близкото оръдие се разпука, колелата изпаднаха от лафета му. Пукнатият метал тежко се стовари върху земята. Тама скочи на крака. Те бяха посмели да го нападнат под знамето на преговори. Нимало е Стивън можеше да падне толкова ниско. Той подири с поглед приятеля си. Тялото на Стивън биваше влачено към барикадите, лишено от една ръка, с на гръд. Един от огнените снаряди на Жулин го беше поразил. Дали той беше мъртъв? Безсмислено, процеди той, генерал Риис. Пригответе уръдията. Нападаме веднага. Глава е 11. -та. Общественият архив е точно над нас, обяви Адамат. Зад него фенерът на Сусмит престана да се поклаща. Затихна и шляпането на вода. Този път сигурен ли си? инспекторът повдигна собствения си фенер към ръждясалите стъпенки пред себе си. Между тях имаше табелка, най-вероятно именно оказваща горната сграда, ала буквите бяха избледнели отдавна. В последно време отходните канали на Адро не получаваха полагащата им се поддръжка. Но фактът, че са преживели земетресенията, представляваше похвала за Адранската инженерна мисъл. «Може да имам съвършена памет», заговори инспекторът, изпълвайки се от тунела. Само, че тези канали ми изглеждат еднакви. Женската баня ми хареса. Не се съмнявам, отбеляза Адамат, интересно дали и друг се е сетил да използва канализацията. След като Тамас сипе снаряди из целия център на града, все пак той прокара пръсти по табелката в опит да различи букви. Това трябва да е мястото. Сусмит дошляпа до него. Заради височината на тунела, огромният буксьор вървеше ниско приведен, почти одве. Краката на Адамат го боляха, а Сусмит сигурно се измъчваше още повече. Ще проверя, рече буксьорът. Той подаде фенера си на Адамат и започна да се изкачва. Стълбата заскърца под тежеста му. Дай, вече изкатерен, той протегна ръка за фенера си. Адамат чу отместването на капак и Сусмит изчезна. Някъде над тях много по-близо от приятното, долиташе артилерийски грохот. Идвай, долетя приглушеният глас на спътника му. Адамат на свой ред се покатери и се озова в обширно мазе. Тукашните стени бяха циментови, влажни и мъхисти. Близо сантиметър застояла вода покриваше пода. Най-малко от десетилетие никой не беше стъпвал тук. Това е мястото, каза инспекторът. Сигурен ли си? Като малък си играех и с тези канали. Рече Адамат, майка ми побесняваше. Сигурно съм обходил половината мазета и садро. Той се усмихна към Сусмит. Знаех, че сме близо, когато намерихме банята. Явно тя ти е позната. Определено. Все пак и аз някога съм бил юноша. Двамата преминаха през още няколко склада, преди да достигнат стълбище. Вратата в края му се оказа заключена. Сусмит, Подканящо рече той и се прилепи към стената, за да позволи на боксьора да се промъкне край него. Едрият мъж опря ръце в стените на прохода и изрита вратата. Ключалката изпръщя, миг по-късно я последваха пантите. Сред трясъка двамата се спогледаха. Фенерите си те оставиха край разбитата врата и продължиха предпазливо. Адамат бе въоръжен с бастуна си, Сусмит носеше чифт късоцевни пистолети. Един дълъг коридор ги изведе на първия етаж на архивите. Сградата бе огромна и четири етажа висока. Рафтовете книжа покриваха всички стени. Отвън долитаха и стрелите на пушки и мускети. Въздухът бе прашен, миризмата на книги бе гъста, миризма на лепило, хартия и стар пергамент на влага и минало. Чисто е, рече Сусмит. Адамът погледна към него. Спътникът му разглеждаше лавиците книги с чувство на подобяващо подозрение. Но пък, когато човек разрешаваше проблемите си, като ги удряше, книгите бяха нещо непознато. Не съм изненадан, рече Адамат, генерал Лестиван е правил дарение на поне десетина библиотеки из девете, включително тази. Той не би позволил да бъде докосната. От една пътечка двамата се озоваха в средата на библиотеката. Тук имаше множество маси за посетителите. Светлината идваше от тавански прозорец, за който бяха отворени и четирите етажа. Масите бяха празни. С изключение на една. Адамат приближи пръст до устните си и направи на Сусмит знак да го последва. Върху една от ъгловите маси бяха оставени няколко книги. Всички те стояха разгърнати, сякаш разглеждани току-що. Инспекторът се навъси по-дълбоко, когато приближи. Виждаше се, че от книгите са късани страници, някои от редовете бяха зачеркнати. Той погледна корицата на една от тях в служба на краля. С едно рязко движение Адамат изтегли скритото острие и се извърна. Пистолетите на Сусмит штракнаха. Между тях беше изникнала жена. Тя носеше вълнена рокля за езда, в косата си, дълга до раменете, имаше сиви кичури, а тъмните й очи напомняха на Адамат за Гарван. Тя носеше ръкавиците на привилегирована. Бе насочила по една ръка към него и към Сусмит. Поредният ти стрел накара сградата да се разтресе, събаряйки прах от лавиците. Адамат навлъжни устни. Сусмит бе застинал, но пръстът му трепереше на спусъка. Ти ще убиеш и двама. Обърна се инспекторът към него. Това не ми харесва, отвърна боксьорът. На мен също. Коя си ти? Попита Адамат макар вече да имаше известна представа. Казвам се, Розалия, ти си привилегированата, която Тамас преследва. Мълчанието й бе достатъчен отговор. Адамат хвърли бърз поглед към книгите върху масата. Ще ни убиеш ли? Продължи той. Само ако се наложи. Адамат бавно отпусна оръжието си и кимна на Сусмит да стори същото. Ти си чудак, каза жената. Да, мен ли търсиш? Не, привилегированата придоби объркан вид. Тогава защо си тук? Адамат кимна към книгите. Жената още не беше отпуснала ръце. Това го изнервяше. Ти ли си увреждала книгите? И онези в университета. Розалия бавно отпусна ръце. Не, каза тя. Не си вземала книгите от университета. Взе ги. Но не съм късала страници. Тя ги скъса. Коя е тя? Привилегированата не отговори. Какво ще правиш с книгите, които си взела? Очевидно същото, което и ти. Ще търся отговори. Обета на Крезимир, произнесе Адамат. Розалия се навъси. Дребни неща, рече тя, съществуват много повече въпроси, отколкото подозираш. Мен ме интересува единствено обета на Крезимир. Какво представлява той? Жената леко наклони глава и погледна Адамат с котешки поглед. Пукотът на пушки запълни тишината, последван от гърма на уради. «Искам да предадеш едно съобщение», каза тя. «Какво?» «Съобщение. То трябва да бъде предадено лично. Ще предам проклетото ти съобщение. Кажи ми за обета. Нямам ти доверие», каза Розалия. «Ако предадеш съобщението ми, ще ти кажа». Погледът ти рязко се насочи в страни, към звука от разбива на врата. Фелдмаршал Тамас вече е тук. Не мога да остана повече. Но ще ти кажа, че в тези книги няма да откриеш отговора. Само аз мога да ти го разкрия. Адамат преценяваше шанса за изненадваща атака. Един бърз удар по тила и двамата можеха да я предадат на Тамас и да го оставят сам да получи отговора. Но той прецени, че шанс не съществува. За кого е съобщението? за привилегирован Борбадор, отвърна Розалия, последният жив член на кралската кабала. Ще го намериш в крепостта Рамензит. Предай му, че тя ще се опита да призове Крезимир. Това ли е всичко? Попита Адамат, жената Кимна. А обета на Крезимир? Тя се засмя. Попитай Борбадор. Той ще знае. В фоето вече кънтяха бутуши. Розалия се обърна и се затича, Прескачайки една от масите, Словко стана наполовина по-млада. Тя точно изчезваше зад един рафт, когато от другата страна на помещението се появиха войници. Те носеха наемнически униформи и насочиха оръжията си към Адамат и Сусмит. Инспекторът повдигна ръце и въздъхна. Предайте на Фелдмаршал Тамас, че инспектор Адамат иска да се срещне с него. Наемниците се спогледаха. Той е тук, нали? Продължи Адамат. Един от наемниците се извърна назад. Сусмит остро изгледа Адамат. Нито дума, прошепна Адамат. Ако знаех, че Тамас възнамерява днес да превземе архива, нямаше да прекараме последните два дни в пълзене из канала. Копеле, промърмори и загледан в подгизналите си бутуши. Инспекторе! Фелдмаршал Тамас изникна измежду книгите. Той държеше дуелен пистолет. Барутът по дулото подсказваше, че оръжието е било използвано неотдавна. Какво правиш тук? Разследвам, сър, отвърна Адамат. Разбира се, разсеяно рече Тамас, оглеждайки двамата. Той сбърчи нос. В канала ли си бил? Да, в тунелите. Острумно, Тамас погледна към наемниците. Инспектор Адамът работи за мен. Проварете останалата част от библиотеката. Войниците се отдалечиха, Фелдмаршалът отново се обърна към Адамат. Успя ли да разрешиш загадката, инспекторе? Имам следа, сър. Още нищо конкретно. Книгите, които търся, се оказват обезобразени или изчезнали. От те очаквам да сториш нещо повече от четене. Често разследването включва именно това, сър, отбеляза Адамат. Човек трябва да проследява всяка диря. В такъв случай, продължавай да дириш. Почакай! Адамат спря. Какво знаеш за браснарите от Черната улица? Инспекторът се съсредоточи за момент. Водачът им се нарича Тив. Считани са за най-добрите асасини сред подземния свят на Адро. Говори се, че са склонни да се нагърбят с всякаква задача, стига плащането да е добро. Най-малко десетина браснари са се опитвали да убият Адрански владетел в рамките на последните няколко века. Нито един от тези опити не е бил успешен заради кралската кабала. Срещал съм се с Тив. Той е най-нормалният от чайката. Мястото на цялата банда е в някоя лудница. Надявам се, не възнамерявате да. Тамас кимна отсечено. Благодаря ти, рече той и започна да се отдалечава. Се възползвате от услугите им, тихо довърши дамат. Той вдигна захвърления при появата на наемниците Бастун и след кратък размисъл се обърна към Сусмит. Време е да заминем за Рамензит. Яков Нила избута някакъв роялист и се препъна в тухлите, разпилели се от последния изстрел. Тя веднага скочи на крака, стиснала полата си и продължи да зове момчето. Пороклята й имаше кръв. Гюлето бе прелетяло над рамото и бе отнесло главата на мъж на име Пен точно по време на скромната им закуска. Противното пищене на снаряда все още звучеше в ушите й. Прелетялото до сами главата и Гюле бе продължило пътя си и след като бе донесло смърт, разбивайки стаята на Яков в една от малкото неразрушени постройки. А тялото на Пен бе останало в стола си, приведено, все още стиснало лъжица. По това време Яков трябваше да се намира в леглото си, но той не беше там. Нило откри един от телохранителите му да отупва формата си. Гвардеецът се казваше Бистри, мъж на около 35. Неговата спокойна сдържаност и напомняше на брадатия сержант, спасил я в къщата на херцога. Къде е Яков? попита тя. Не си е легнал? отвърна Бистри. Не, пак се е запилял някъде. Експлозията на картеч накара всички да се прикрият. Нила се хвърли на земята, под бистри. Добре ли си? Попита той. Нищо ми няма. Да намери Мяков. Той помогна да се изправи и двамата се затичаха, зовейки детето. Нила чу пукота на мускети, навлезе в задушаващия облак на изгорял барут. Една от барикадите се намираше малко по-надолу по улицата. Зад нея се бяха прикрили кралски войници и доброволци и стреляха по адранските войници от другата страна. Опитът за преговори беше протекал преди пет дни. От този момент нататък войниците на фелдмаршал Тамас не бяха спрели да атакуват. Оръдия и мускети гърмяха денонощно. Въздухът се беше пропил с сериста миризма. Нечи глас изкрещя предупреждение. Миг по-късно над барикадата започнаха да изникват сини униформи като вода, проправеща си път през бент. Бягайте, изкрещя бистри към околните доброволци. Отстъпете към следващата барикада. Анила той сграбчи за ръката. Трябва да намерим Яков, каза гвардеецът. В следващия момент той се извъртя рязко, събаряйки шапката си с перо, защото измежду близките постройки изникваше адрански войник. Сабята на бистри отстрани замаха на щик. Със следващото си движение войникът стовари приклада върху челюста му. Гвардеецът падна на земята. Войникът се приготви да го пронижи. Павето, сграбчено от Нила, я накара да се улюлее. Въпреки това, тя успя да надвие тежеста му да го повдигне над главата си и да го стовари върху тила на войника, който се свлече на земята. Бистри продължаваше да лежи, стиснал челюста си. Бившата слугиня му помогна да се изправи. Ето го, – възкликна тя. Детето тичеше недалеч от барикадата. Куршум се заби пред краката му и го накара да побегне в обратна посока. Ридаещо. Адранските войници бяха завзели барикадата. Те се намираха на 30 на метра от него. Нила беше по-близо, почти наполовина половина по-близо. Тя имаше шанс, затова сграбчи полата си и се затича. Бистрия последва войниците проявяваха по-голям интерес към удържането на вече завоюваните позиции, отколкото към някакво лутащо се хлапе. Нила коленичи край Яков и го сграбчи в прегръдките си. Бистри помогна да се изправи на крака, двамата се затичаха обратно назад. Тя спря, когато осъзна, че гвардеецът е изчезнал. Бистри стоеше спрял няколко крачки по-назад, загледан към превзетата барикада. «Безнадежно е», рече тя. Това е той. Бистри изтегли сабета си. За ко? Тогава и Нила видя. Фелдмаршал Тамас стоеше на барикадата редом с хората си и оглеждаше улицата. Край него тя видя познато лице. Брадатият сержант спасил живота и в онази нощ. Бистри, трябва да отведем Яков на сигурно място. Нищо не е в безопасност от този предател. Генерал Уестиван. Генералът е мъртъв. На това Нила не знаеше какво да отговори. Тя знаеше, че Уестива не бил ранен по време на преговорите, но на поддръжниците му бяха казали, че е оцелял. Само той можеше да противостои на стратег като фелдмаршала. Сега излизаше, че цялата им кауза е изгубена. Нила погледна към следващата барикада. Роялистите й правеха знак да бърза. Тя притисна Яков по-силно към себе си. Детето бе притиснало лани на тушите си, а риданията му се усещаха осезаемо. Бистри, умоляващо изрече тя. Къде беше Розалия? Тя оставаше единствената им надежда. Нейните способности бяха в състояние да прогонят Тамас и войниците му. Бистри сграбчи изпразнаното оръжие на един мъртвец и постави щика. Той сипа оставащия барут и се хвърли към превзетата барикада, стиснал пушката с две ръце. Брадатият сержант посочи към бистри и повдигна своето оръжие. Фелдмаршал Тамас се обърна. Той наклони глава, явно развеселен от вида на побеснелия Хилман. В следващия момент той изтегли пистолет и дръпна спусъка. Бистри рухна, претъркувайки се, преди да застине. От повече от 30 метра куршумът бе засегнал окото му. Фелдмаршал Тамас прогони с дландима от цефта. Нила изпищя. Тя видя как фелдмаршалът посочва към нея. Девойката застина, очакваща на свой ред да бъде засегната от куршум. Но изстрел не последва. На место това неколцина от войниците се отделиха от барикадата и се затичаха към нея. Заради смайването си Нила оставаше неподвижна. Докато не си припомни Яков, тя се обърна и затича към следващата барикада. Тя разполагаше с преднина пред войниците, ала те бяха по-бързи не помогна изпъването й, предизвикано от заплитащата се в краката и пола. До барикадата оставаха само десетина метра. Роялистите бяха започнали да стрелят, за да прикрият оттеглянето й. От паважа край нея е, рикушираха куршуми, усили се зловонието на Барут. Някой я удари в гръб. Тя рухна. Този път не можа да се изправи. Можа единствено да се извърне с писъци в опит да се брани но ударите й не направиха никакво впечатление на войниците и Яков се оказа изтръгнат от ръцете й. Един от тях се извърна към нея, готов да забие щика в стомаха й. Той извъртя оръжието в последния момент и удараната с приклада Нила отново се свлече. Войниците се оттеглиха, отвеждайки крещящия Яков със себе си. Девойката смъка се изправи на крака и пое подира им. Тя не можеше да им позволи да го отведат, не и след като го бе защитавала толкова дълго. За момент тя поспря край тялото на Бистри. Той лежеше по корем и бе вперил единственото си око право напред. Около кървавата дупка в черепа му вече бяха започнали да жужат мухи. Нила се свлече на колене и повърна. Някой я издърпа в страни, към една от покритите с отломки пресечки, за да я изведе от пътя на куршумите. Нила тежко се облегна на една полуразрушена стена. Ти ги остави да го отвлекат, просъска тя към Спасителката си. Розалия оглеждаше улицата, готова да раздвижи покрити пръсти срещу някоя неочаквана заплаха. Но тъй като такава не се появяваше, привилегированата отпусна ръце. Тази битка вече не ме касае, обяви тя. Поне можеше да ги спреш, продължаваше Нила, можеше да убиеш Тамас. Можеше да защитиш Бистри. Девойката усети как гласът ти се задавя усети и сълзите по бузите си. Тя притисна изцапания си ръкав към лицето си. Генерал Уестиван е мъртъв, рече Розалия. Няма причина да удължаваме сраженията. Тя замълча за момент, изтърпявайки осъдителния поглед на Нила. Да, можех да убия Тамас, ала проблемите, които са причинени, имат невъобразим мащаб. Неговата смърт само би осложнила нещата. Бистри, не очаквам да разбереш заяви привилегированата. Но при следващите думи гласа ти се смекчи, ти си смело момиче. Умно момиче. Очаквам от теб да продължиш живота си. Детето вече е при Тамас. Уестиван е мъртъв. Другите роялисти ще се опитат да се съпротивляват колкото се може по-дълго, но в крайна сметка Тамас ще победи. Затова бягай, докато още можеш. В югозападната част на барикадите има проход сред руините. Нито една от двете страни не знае за него. Използвай го. Събери спестяванията си и заживей някъде далеч, с оттенък на копнеж тя добави. Фатраста е прекрасна по това време на годината. Какво ще стане с Яков? Попита Нила. Розалия протегна ръка. Девойката я прие и се изправи на крака. Яков, повтори тя, когато привилегированата не отговори. Какво ще стори с него Тамас? Тамас е прагматичен човек. Ако допуснаше един наследник на монархията да оцелее, отново би му се наложило да се сражава с роялисти. По тази причина той тихо мълком ще отстрани момчето. Нила отново пописал лзите от очите си. Тя почувства как сърцето й се вкоравява при мисълта за русата главица на Яков, падаща в кошница. «Напусни адро», – продължаваше Розалия, – «самата аз ще сторя това, когато работата ми тук приключи». Тя извади нещо от джоба на жилетката си и го постави в ръката на Нила. Монета от 100 крана. Благодаря ви, каза девойката. Розалия махна с ръка и се отправи по пресечката. Няколко мига Нила остана неподвижна, мислейки за монетата в ръката си и среброто, скрито край града. От мястото си тя все още можеше да види трупа на бистри. Тялото му лежеше над неспирния огън разменен между роялисти и ядрански войници. Тя стисна до болка монетата. Само тя щеше да изтигне за нови дрехи и за билет добродание. А среброто щеше да й осигури нов живот. Но в мислите си продължаваше да вижда как фелдмаршал Тамас хладнокръвно прострелва бистри. Нила не можеше да започне нов живот, не и с спомени като тези. Глава 12. Крепостта Рамензит почиваше сред стръмните склонове на южните планини. Стените на бастионите й бяха наклонени и гладки, незасегнати от жестокото планинско време. Това бе свидетелство за могъщите магии, които бяха издигнали крепостта преди пет столетия. На юго -исток се виждаха кехлибарените поля на Кес. На северо-запад човек можеше да зърне далечните планини, обгръщащи Адро. А Адопеш сияеше като диамант в крайчеца над морето. На север върхът на планината димеше заплашително. Стоящият край крепостната стена Адамат се извърна. Гледката с подобна обширност бе главозамайваща, пък и той искаше да се върне в града, крепостта бе приотила цял град. Толкова голяма беше тя, но не можеше да се върне. Войникът от планинската стража му бе заръчал да чака тук, за да се срещне с привилегирования Бурбадор. Толкова високо въздухът бе смразяващ. Нищо не би им попречило да му предложат стая. Но явно те предпочитаха да наблюдават треперенето му. Адамат се чувстваше изцеден и физически, и умствено. Дори и с съвременните пътища бяха необходими пет дена с карета, и то почти непрекъснато пътуване, докато пристигне. Тялото още го болеше от седенето върху неудобната и подскачаща седалка. Главата му пулсираше от недоспиване. Тайнствените предупреждения на Розалия за жена, опитваща се да призове Крезимир, бяха изпълнили с кошмари малкото пъти, в които бе успявал да се унесе. Това пък на какво се дължеше? Та Адамат беше модерен човек. Образован човек. Крезимир беше обикновен мит, образ на религиозната власт, която контролираше простолюдието. Какво правиш? Сусмит поспря насред зареждането на късоцевния си пистолет. В огромните му лапи оръжието приличаше на играчка. Ти как мислиш? Смяташ, че той ще ни убие, продължи инспекторът, само заради един въпрос. Последният привилегирован почти го стори. Е, и, е, и. Говорим за привилегирован, Сусмит. Ако той реши, че не иска да говори с нас, просто махва с ръка и ни помита от бастиона. Боксьорът свира мене. Нали ми плати да те пазя? Да, въздъхна Адамат. Сусмит явно не разбираше, че е невъзможно да предпазиш някого от привилегирован. Дори и привилегированият първо ще трябва да мине през мен. Сусмит възобнови работата си. Адамат потисна усмивката си и осъзна, че тези думи са прогонили част от нервността му. Той се намираше на върха на света, на пет дена път от столицата, сред планинската стража. Всеизвестно беше, че планинската стража се попълва с престъпници, главорези и най-коравите мъже от девете държави. Тези охранители се грижаха за планинските проходи, обработваха мините и дървесните складове, а в случай на инвазия охраняваха границите. В случай на подобно нападение инспекторът би разчитал на тях, но се колебаеше да им довари собствения си живот. А какво търси тук един привилегирован? Приключил с пистолетите си, Сусмит ги подпъхна в колана и се облегна на едно от уредията, насочени към кес. Прогонене, обясни Адамат. Дъхът му образуваше облачета. Защо? Официално, доминиращото влияние в Кралската кабала се е променило и Бурбадор се е оказал поддръжник на погрешната страна. Неофициално, според слуховете, той преспал с любимата наложница на привилегирования кен. Сусмит се засмя дрезгаво. И е опазил кожата. Естествено, че я опазих. Привилегированият се доближаваше от към града. Той все още се намираше на разстояние, от което не би трябвало да е чул разговора им. Магиосникът носеше дълго до коленете пълто от еленова кожа. Ботушите, панталоните и шапката бяха изработени от същия материал. Той се оказа по-нисък от очакваното. Някогашната гуша бе увиснала под червеникавата брада. Животът по тези места не щадеше никого, включително и един привилегирован. Борбадор спря на няколко крачки от тях. Той държеше ръце пред себе си, подпъхнати в ръкавите, но Адамат бе зърнал ръкавиците му. В действителност заслугата не е моя, продължи привилегированият. Просто казах на Мак Кен, че ако ме убие, най-добрият ми приятел ще отмъсти за мен. И кой е този приятел? Таниел Двустрелни а аз съм Бурбадор. Наричайте ме Бо, Адамат протегна ръка. Здрависването на привилегирования демонстрира изненадваща сила. Инспектор Адамат, представи се той, това е Сусмит, мой помощник. Бо присви очи към едрия мъж. Боксьорът Сусмит. Същият изненадано потвърди Сусмит. Като малък гледах мачовете ти. Рече Бо, двамата Станиел бягахме от уроци, за да те гледаме. Заради теб той изгуби много пари. Ами ти, аз станах заможен като захлапе. Адамат изучаваше привилегирования. За него знаеше малко, с изключение на слуховете. Не беше разумно да знаеш много за членовете на кралската кабала. Струва ми се странно привилегирован да другарува с Барутен мак. Запознахме се много преди всеки от нас да разбере какво е, рече Бо, аз бях сирак, когато Таниел се сприятели с мен. Тамас ми позволи да живея в мазето. Дори ми не е говернантка. Каза, че приятелите на Таниел трябвало да са образовани. За всички ни беше смайващо, когато търсачите на магове се явиха при мен. С Таниел се срещнах за последно преди той да замине за фатраста. Привилегированите не са ли алергични към барута? Очите ми се зачервяват всеки път, когато съм край него, потвърди Бо, като малък винаги се чудех на това. Но достатъчно за мен. Какво е довело човек като теб тук? Ти не изглеждаш като убийците на Тамас. Ние не сме убийци, побърза да изясни Адамат, макар че не мога да те виня за подозрението. Аз разследвам за Фелдмаршала. И се съмнявам, че ти би останал жив, ако той искаше смъртта ти. Бо се залюля на пети. Той не знае, промърмори привилегированият. Какво не знае? Няма значение. Защо сте дошли? Непринуденият му тон изчезна, също като усмивката му. Какво е обета на Крезимир? Няколко мига Борбадор го наблюдава безмълвно. Сериозно? Да, Тама сте изпратил чак тук, за да ме попиташ за това. Дошъл съм по собствена воля, обясни Адамат, но разследването ми е възложено от Фелдмаршала. Реакцията на Боб, отчасти удивление, отчасти подигравка, го безмутила а привилегированият бе придобил облегчен вид. Той дори се усмихна и започна да се кикоти. Нека позная. Когато Тамас е избил кралските кабалисти, техните последни думи са били нещо от рода на «Не нарушавайте обета на Крезимир». Адамат скръцна с зъби. Този привилегирован започваше да го изнервя с веселието си. Да, виждам, че за теб последните думи на маговете са смешни те някаква мрачна шега ли представляват. Заклинание, предназначено да обърка онези, които ги убият. Борбадоровият кик отсекна. Нищо подобно. Кабалистите са били напълно искрени. Възможно е да се построи заклинание, което бива изречено преди смъртта. Не е шега. Аз самият бих се пошегувал по подобен начин, но не и тези хора. Те вярваха. И какво означават тези думи? обета на Крезимир, Бо предъвка думите, според легендата, когато Крезимир основал девете държави, той избрал деветима крале, които да ги управляват. На всеки от тези владетели той придал кабала магиосници, които да го защитават и съветват. Тези магове той нарекал привилегировани. Кралете, притеснени от могъществото на тези магове, споделили с Крезимир притеснението си от евентуален преврат за това Крезимир ги успокоил с обещание. Той се зарекал, че техните родове завинаги ще властват над девете. А на привилегированите казал, че ако някой сложил край на някой от тези династии чрез насилие, той щял да се върне и да унищожи цялата държава. Бурбадор сключи пръсти върху корема си с жеста на изрецитирал урока ученик «Как ти се струва това?» «Аз съм човек на разума», рече Адамат, въпреки това, той не можа да спре полазилите тръпки. Разбира се, отвърна Бо, като повечето съвременни хора. Това е глупава легенда, поредната от историите, с които кабалистите оправдават позицията си. Царуването на Крезимир е протекло преди 1400 години, може би по-отдавна. Дори самите крале не вярват в нея. Само най-възрастните членове на кралските кабали, той докосна нещо под пълтото си, не има далеч по-ефикасни методи за поддържането на реда. Какво да каже на Тамас? Попита инспекторът. Привилегированият свира мене. Каквото искаш. Кажи му да се притеснява за важните неща, като хорския глад или той протегна ръка над стената, за да посочи към кес. Тях. Адамат бавно си поедах и го изпусна. Значи това било. Това е. Макар, добави Бо, да не ми е ясна причината, поради която си дошъл чак тук. Във всяка библиотека би намерил десетина книги, които го споменават. Тези книги бяха изгорени, рече Адамат, липсваха страници, други бяха зачеркнати. Най-въроятно дело на привилегирован. Борбадор се наваси. Точно привилегированите би трябвало да знаят, че книгите са безценни. Те са нашето звено не само към миналото, но и към бъдещето. Всяко написано слово ни помага да разгадаем как по-добре да владеем отвъд. Бо, долетя глас от към града. Магиосникът се извърна. Отиваме в кариерата. Ей, сега идвам, извика Бурбадор. Той раздели събраните си ръкави. Негодниците му намерили лесното, заяви, шавайки с пръсти. Мислят си, че след като разполагат с привилегирован, могат да му възлагат да разцепва камък. Да сече дървета и разчиства лавини. Миналата седмица едва не грохнах, докато разчиствах подир земетресението. Както и да е, съжалявам, ако отговорът ми не е съдържал очаквания драматизъм. Ако видиш, Таниел, двустрелни, предай му поздравите ми. Боб е преодолял половината път до града, когато Адамат се сети за съобщението. Той се затича, за да догони привилегирования. Трябва да ти предам нещо. От Таниел. Не. От привилегирована на име Розалия. Борбадор свира мене. Не познавам жена с подобно име. Въпреки това, тя заръча да ти предам съобщение. Какво съобщение? Тя ще призове Крезимир. Това е. Струва ми се, че под тя Розалия нямаше предвид себе си. Но нямам представа, коя е въпросната жена. За. Бо стоеше застинал, пребледнял. За момент той залитна. Адамат го подкрепи. Какво означава това? Попита инспекторът. Борбадор го избута в страни. Зъбите му буквално бяха започнали да тракат. Мамка му! Махай се! Върви обратно в Адопещ. Кажи на Тамас да започне да мобилизира армията си. Кажи на Таниел да напусне страната. Кажи му! Мамка му! Без да се доискаже, привилегированият се затича към града. Адамат стоеше неподвижно. Сусмит пристъпи до него, изтръскващ пепелта от лулата си. Ама че особняк, отбеляза боксьорът. Това не ми харесва, каза Тамас. Не мислят, че някой би могъл да каже противното, друже. Тамас погледна към Сабон. Деливецът стоеше под голям слънчобран и гледаше към барикадите в далечината. По обръснатата му глава лъщеше пот, водни капки върху студена чаша. Денят бе непростимо горещ за толкова ранна пролет. Явно Слънцето възнамеряваше наведнъж да изсуши цялата влага от последните седмици. Дали войниците ще разберат, каза Фелдмаршалът. Нашите хора или наемниците? Наемниците са прагматици. Те така или иначе ще си получат парите. Говоря за собствените ми войници. Дали те няма да изгубят вяра в мен след подобна постъпка? Недалеч от двамата стоеше Олем. При тези тамасови думи той се извърна, макар въпросът да не беше насочен към него. Не мисля, рече Сабон, може да не им хареса. Все пак войната има джентълменски дух. Но те ще разберат. Ще почитат желанието ти да не жертваш животи в една безполезна битка. Ще уважат, че не искаш да обстрелваш собствения си град. Тамас бавно кимна. За 25 години офицерска длъжност никога преди не бях прибягвал до услугите на наемни убийци. Мога да посоча няколко случая, в които трябваше да го сториш, каза Сабон, спомняш ли си шаха, срещу когото се сражавахме в юго гурла. Старая се да не си го припомням, там аз изви глава и плю. Той повдигна манерката си, загледан към барикадите. Дори и от около 3 километра се чуваше мускетният огън и грохотът на уръдията. Генерал Рейс нападаше оръжен склад, срещал съм противни хора през живота си, но той беше същинско чудовище. Той не би се поколебал да изпрати на мъчителна смърт целия род на онзи, който си позволеше да оспори негова заповед. Ти накара да го скопят, изтъкна Сабон. Олем се задави. Той хвърли цигарата си на земята и започна да кашля пушек. Във войната няма нищо джентълменско, отбеляза Тамас, иначе не бих участвал. Той погледна към Олем, остави ни за момент. Телохранителят се отдалечи, все още кашлещ. Тамас пристъпи под сянката и извади от джоба си писмо, което подаде на Сабон. Новото ти назначение, обясни фелдмаршалът. Сабон взе писмото. Какво? Изпратих Андрия и Вадалслав да търсят още барутни магове. В отсъствие на кралската кабала смятам, че маговете няма да се укриват. Още повече предвид заплащането, което предлагаме. Двамата са се настанили край града, близо до университета. Скоро ще се отправят към Делив, нови юници. Искам да отидеш с тях. Не, Сабон се опита да му върне писмото. Аз съм твой командир, каза Тамас, не можеш да ми отказваш. На стария си приятел мога да откажа. Защо не искаш? Сабонни и Сунтя. Андрия и Вадалслав и сами могат да се погрижат за набирането на новобранци. Ти изпрати останалите при васалови порти. Таниел преследва призрак из града. Влора е зачислена към щаба ти, но ти все още си и прекалено ядосан, за да говориш с нея. Няма да те оставя сам, без друг мак. Той посочи към барикадите. Посланикът от Кес ще пристигне в рамките на седмица, а ти все още трябва да разчистваш тази бъркотия. Знаем ли изобщо дали браснарите са успели? Тревожиш се за мен. Това ли е оправданието ти? Рече Фелдмаршалът. Тревожа се, че ти ще оплескаш всичко и ще ти трябва човек, който да оправи нещата. Сабон замълча. От към барикадата долитаха крясъци. Може би трябва да им помогнем, предложи той. Проклетите браснари ще се оправят и сами. Не ме е грижа за тях. Не се опитвай да изменяш темата. Вадалслав каза, че те вече са намерили седмина кандидати. Трима от тях имали потенциал. Нужни са години, за да бъде обучен един баротен мак, заяви Сабон. От тях се очаква да овладеят не само способностите си, а и военната служба. Това е причината да те изпращам там. На практика ти обучи Влора и Таниел съвсем сам. Таниел е най-добрият стрелец в целия свят, а Влора е способна да взривява Барут от един километр. Не е същото. И ти го знаеш, започна да се ядосва Сабон. Тъмните му очи блеснаха. Таниел умееше да се прицелва още от първия момент, в който хвана пистолет. А Влора, тя просто си има талант. Не е нужно да търсиш, каза Тамас, но искам да основеш школа ще получаваш пълно финансиране и автономия. По всяко време ще се намираш на не повече от няколко часа път от мен. Ако ми потребва помощ, веднага ще те извикам. Обещаваш ли? Попита Сабон. Имаш думата ми. Тъмнокожият прибра плика в джоба си. Искам да присъствам, когато посланикът се появи. Разбира се. И не дей да изглеждаш толкова доволен. Тамас прикри усмивката си. Сър, Олем отново се бе доближил, той сочеше към барикадите. Сред струпаните отломки изникваше човек. Той носеше дълга бяла престилка над бяла риза и черни панталони. престилката червенеше. Мъжът се насочи право към тях. Той разгърна браснач, чието острие блесна на светлината. Тамас видя как Олем се напряга. Разтвореният браснач докосна челото на приближилия се. Аз съм Тив, сър, от браснарите. Барикадите са ваши. А роялистските предводители? Мъртви или пленени? Отвърна Тив, предимно мъртви. Тамас и сумтя. Жените и децата. Мъжът затвори браснача си и отново го разгърна. И нервно прокара тъпата част по гърлото си. Имаше няколко неприятни случая. Някои от момчетата ми трудно се сдържат, фелдмаршале. Но аз се погрижих за това. Тамас стисна юмруци Беше допуснал грешка. Генерал Уестиван. Намерихме го мъртъв, сър. Както и казахте, Тамас се беше надявал че раната, която Уестиван бе получил в сблъсъка подир преговорите, няма да се окаже смъртоносна. В действителност той нямаше големи основания да се надява на подобно нещо. Та нали цялата ръка на генерала бе отнесена, а Уестиван бе възрастен човек. Обикновен човек, който не притежаваше издръжливостта на барутните магове. Олем погрижи се браснарите да бъдат отведени на сигурно място, докато получим възможност да им платим. Почакайте сега! Поде Тив и пристъпи към Тамас. В следващия миг Олем стоеше на пътя му, насочил Щик до сами окървавената престилка. Тив мъчително преглътна. Тамас направи знак на най-близкия наемнически офицер. Не се тревожи, Тив, рече Фелдмаршалът, ако си изпълнил своята част от оговорката, аз ще изпълня своята. Много бих искал да те хвърля в кулата, но аз съм човек, който държи на думата си. Освен това е възможно отново да изникне нужда от услугите ти. Тамас остави предводителя на шайката и се отправи към барикадите заедно с Сабон, Олем и цяла рота наемници. Преди да се приближи, фелдмаршалът на остри сетива, дирейки Барут. Той долови малък полеви склад за боеприпаси край барикадата и разпръснат Барут на още няколко места. От върха на барикадата той се огледа. От малкото пленени до този момент барикади, той знаеше какво да очаква. Подобие на войнишки лагер, разчистена улица, импровизирани знамена, окачени над домове и магазини, по настоящен превърнати в казарми. Улиците гъмжаха от народ. Много повече, отколкото Тамас бе очаквал. Стотици жени и деца. Далеч по-малко мъже. По лицата им личаха страх и отпадналост. Това бяха лицата на хора, които скоро след събуждането си са открили, че техните съпрузи, приятели, бащи и предводители са били заклани в съня си. След подобно изживяване, малцина биха били способни да изпитват увереност. Край всяка купчина хора стоеше браснар, въоръжен с пистолет или тояга, а в някои случаи и само с разтворения си браснач. Явно това беше достатъчно. Генерал Сабастениен, каза Тамас. Младият наемник се покатери до него. Слушам, сър. Нека хората ти да заменят браснарите. Започнете да извеждате хората. Към черния зъпли, фелдмаршале. Не, Тамас отново огледа лицата. Подозирам, че онези, които носят най-голяма отговорност за този контрапреврат, вече са погинали. Отведете ги в стария двор. Обезоръжете ги, но им дайте храна. Нека бъдат прегледани, осигурете им легла. Те вече не са роялисти, а граждани. Наши са граждани, са народници. Моите хора не са бавачки. Сър, ще им се наложи да станат. Върви! Под погледа на фелдмаршала наемниците започнаха да навлизат сред тълпата. Повечето от хората се подчиняваха мълчаливо, без да се противят. Войниците започнаха да разчистват барикадата. На моменти всички се извъртаха на юг, към урадейния огън. Сабон изпрати съобщение до генерал Рис. Вече сме превзели главната барикада, нека да предложи преговори. Всеки роялист, който не е от благороден происход, ще бъде опростен. Ако браснарите са посетили целия им лагер, смятам, че предложението ще бъде прието. Наистина ли възнамерявате да опростите всички тях, сър? Попита Олем. Ако се отнасям с тях като към животни и престъпници, това няма да е единственият опит за възстание. Най-доброто решение е да се отнасям с тях като с граждани, да ги накарам отново да се почувстват част от този град. Нямам намерение да провеждам още екзекуции. Разумно, сър, Тамас продължително изгледа телохранителя си. Радвам се, че одобряваш. Все още не са се намерили желаящи, които да почистят кръвта от изборния площад, макар че вие предлагате цяла месечна заплата. Говори се, че на някои места засъхналата кръв е повече от дециметър. Да прибавяте към този слой. Изборният площад. Бившата кралска градина. Сър. Площадът бе преименуван. Не бях чул. Разбираемо, по край барикадите. Защо изборен площад? Олен Прихна проява на черен хумор. Народът гледа на провелите се екзекуции като на избори. Там нямаше гласуване. Мислят, че хората дадоха гласа си, като разкъсаха онези гвардейци. Сред редиците отвеждани роялисти притича немник. Той отсечено отдаде чест и доложи. Фелдмаршале, генерал Сабастениен заръча да ви предам, че сме намерили генерал Оестиван. Генералът лежеше в малка стайчка зад някогашен вехтошарски пазар. Прекалено влажна и прекалено малка стая за тъй велик човек. Тамас трябваше да се приведе при влизането си. Уестиван лежеше по гръб върху койка. Върху шкафа лежаха захвърлени няколко дребни вещи. Единствената мебел, освен леглото. Вещите се изчерпваха с миниатюра на покойната му съпруга, горлански ловен нож с захабена дръжка, манистен талисман, очила и прилежно сгъната носна кърпичка. Тама се наваси към тялото. Уестиван бе завит с тънко одеяло, прекалено късо за тялото му, чорапите надничаха из ръба. Тялото бе омито, но изгаренията още личаха. Някой бе склопил очите му. Дори и застинала, единствената му ръка все още стискаше стар, подвързан с кожа том, излизаше, че не е умрял веднага старческите пръсти бяха скривени от ревматизъм. Фелдмаршалът погледна към заглавието на книгата «Епохата на Крезимир». Той не бе очаквал, че уестиван е религиозен. Тамас взе ножа и талисмана. «Генерале!» – тихо се обърна той към Събастениен. Наемникът се приведе под прага и влезе. Неговата поява почти задръсти стаята. Изпратете тялото на най-близките му роднини. Събастениен сне шапката си. Не мислят, че са му останали роднини. За момент в гърлото на Тамас изникна буца. Когато се овладя, той продължи. Тогава аз ще прибера тялото. Съобщи на градския управител, че искам генерал Уестиван да бъде погребан с пълни почести. Ако трябва, ще платя от собствения си джоб. Събастение не отговори. При обръщането си Тамас видя, че очите на младия бригаден генерал са навлажнени. Фелдмаршале, бих искал тялото на генерал Уестиван да бъде положено в гробницата на крилете на Адом. Сигурен съм, че Лейди Винцеслав би одобрила. Тамас отпусна ръка върху рамото му. Благодаря ти, каза той. Подобна привилегия бе смятана за голяма чест. Към крилете на Адом бе изключително трудно да се присъединиш при живе, още по-трудно посмъртно. Събастение ни излезе, оставяйки Тамас насаме с тялото. Фелдмаршалът положи шапката си върху гърдите на Уестивън и въздъхна. «Подобен край не бе подобаващ за теб», рече той, «и все пак ти погина в битка, защитавайки онова, в което вярваш. Иска ми се да имах твоята подкрепа срещу Кес». Глава 13. Тя е тук, каза Жулин. Таниел се навъси към нея. Наемничката се подсмихваше грозно заради белега, изкривяващ мимиката, а в очите й личеше неестествено вълнение. Жулин му напомняше на някакъв звяр. На пумата, която бе видял в един цирк. Те стояха пред главния вход на Допещенския университет. Отвъд древните стени, обграждащи кампуса, се издигаха кулите на академичните постройки. Долиташе студентски смях. Това място не беше подходящо за сблъсък с привилегирована. Но пак бе за предпочитане пред претъпкания град. Сигурна ли си? попита Таниел. Той не бе отварял третото си около дни. При последния подобен опит едва не бе припаднал. Тогава бе си казал, че усещането няма нищо общо с четирите седмици барутен транс. Той не бе споходен от наченките на барутна слепота. Не се беше пристрастил. Той сипа ивица барут върху опакото на дланта си и вдъхна. Жулин не обърна внимание на въпроса му. Таниел се обърна към Готан. Да, тя е тук, кимна неутрализаторът. Барутният мак подири с поглед Капуел. Девойката разглеждаше гаргойлите над портата, а неколци на младежи разглеждаха нея. Таниел ги изгледа остро, отпускайки ръка върху пистолета си. Това е истинска дивачка ли е? Попита един от студентите. Трябва ти разрешително, за да носиш оръжие на територията на университета. Важно го уведоми друг. Върви на майната си, рече Таниел, къде мога да намеря карта на университетското градче? Момчето Таниел го смяташе за момче, макар че то можеше да е и на неговите години и сумтя. Ти върви на майната си. Таниел се извърна към студентите, за да видят символа на барутен мак. Това да ни впечатли ли трябваше? Попита студентът. Таниел се ухили. Ще те впечатли, когато ти изкъртя зъбите, той изтегли пистолета и го подхвърли, хващайки го за дулото, в следващия момент го извъртя отново, стискайки дръжката. Браво, пресмях, каза един от студентите. Карта ще намериш в администрацията. Право напред и надясно. Все някога ще я намериш. Повероятно е администрацията сама да те намери. Благодаря, отвърна Таниел. Впрочем, тя наистина е дивачка. Моята дивачка. Усмивката му изчезна, когато забеляза острия поглед на Капоел. Да вървим да намерим карта. Жулин, колко можеш да се доближиш, без тя да те усети. Не ме е грижа дали тя ще ме усети? Но мен ме е грижа, процеди Таниел, не се дръж като глупачка. Капоел се потупа по гърдите и раздвижи два пръста във въздуха. Можеш да се приближиш? Попита барутният мак. Девойката подбели очи. Естествено, че можеше. Капоел бе в състояние, буквално да се приближи до сами някой привилегирован, без да бъде усетена. Къде му беше умът? Проклетият Барут беше виновен. Когато този лов приключеше, цял месец Таниел нямаше да докосва и прашинка. Добре, Капоел, намери я. Искам да зная къде точно е, включително в коя сграда и коя стая. А вие двамата, обърна се той към наемниците, изчакайте капитана Юкър. От една седмица въпросният капитан ги следваше, съгласно нарежданията на Тамас, от достатъчно разстояние, за да не ги затруднява, но достатъчно близо, за да може да се намеси на време. Един бърз поглед назад показа на Таниел група конници. Кажете му да започне да евакуира университета. Ще нападнем привилегированата тук. Готън, ще успееш ли да отрежеш достъпа и отвъд? Разбира се, и този път няма да има проблеми. Няма да има. Увери го неутрализаторът. Няма да допусна предишната грешка. Достатъчно беше Готан да се доближи до нея, за да отстрани влиянието й. Ако куршумите и щиковете не бяха достатъчни, за да я убият, то Жулин щеше да получи възможност да използва собствените си умения. Евакуацията ще отнеме от предимството ни, каза Жулин. Няма да допусна студентите да бъдат убити, ако двете с нея започнете да се замеряте с магия. Жулин го изгледа презрително. Чакайте тук, нареди Таниел и се отправи към административната сграда. Указателните табели, на които се натъкна, го опътиха далеч по-добре. От подобни знаци определено имаше нужда, защото територията на университета представляваше малък град. Постройките бяха огромни, изградени от сиви каменни блокове с извисяващи се кули и високи арки. Между отделните сгради имаше тревни пространства, върху които се бяха разположили студенти. Танял прекуси обширен правоъгълен двор и подмина библиотеката, като през цялото време оръжието му привличаше погледи. Мога ли да ви помогна? Мъж на около 40 изникна на пътя му на стълбището на административната сграда. Аз съм Баротен Мак Танял. А вие сте. Мъжът отметна глава. Аз съм личният секретар на ректора професор Ускан, на вашите услуги. Тук ли е ректорът, професоре? Той е в града, по работа. Простете, вие Таниел двустрелни ли сте? Синът на фелдмаршала. Всеки момент на територията на университета ще нахлуе рота войници. Тук се е укрила привилегирована, която ние преследваме по нареждане на Ба. На фелдмаршал Тамас. Ускан го изгледа смаяно. Не можете да се сражавате тук, това е висше учебно заведение. Ще се постараем да не се стига до това. Разполагате ли с план за евакуация? Моля? Не. Никога не ни се е. В такъв случай ще трябва да импровизирате. Войниците са наемници от крилете на Адом. Предайте на студентите си да напуснат територията на университета. Да напуснат? Та тук има почти 5000 студенти. Кампусът се простира на километър и половина какво очаквате от мен да сторя? Ще измислите нещо. Ами привилегированата. За нея ще се погрижим ние. Секретарят започна да кърши ръце. Привилегирована. Това ще означава, че тите Сигурен съм, че няма да се стигне до. Таниел застина. Тя тък му изникваше от библиотеката, на няма и 100 метра от него. И не носеше ръкавиците си. Това му даваше предимство. Хайде, вървете, каза Таниел, започнете да извеждате студентите. Но какво да им кажа? Не зная, израмжа барутният мак. Той бавно посегна към пистолета си, старайки се да не привлича внимание. Ускън прочисти гърло и отстъпи с един последен умоляващ поглед. Само внимавайте с факултета по приложни науки. Сградата му е съвсем нова. Подир това секретарят си поедах и рязко повдигна ръце. Безплатен обяд Изкрещя той безплатен обяд край северната порта. И сам се затича. Таниел изруга. Викът привлече погледа на жената. Магът изтегли пистолета си, но се поколеба. Студентите от двора бавно се отправяха поди рускан. Младият мъж стисна зъби. Жената се затича в противоположна посока. Таниел се прицели и дръпна с пусъка. Гърмежът от изстрела отекна и из соколните околните сгради. В последния миг магът трябваше да отмести куршума, за да не оцели изникнал студент. И пропусна, поразявайки стената на библиотеката. Някой изпищя. Студентите се затичаха. Барутният мак се затича след жената, изваждайки втория си пистолет. Когато тя изчезна издъгъла на библиотеката, Таниел спря. Имаше вероятност привилегированата да го причаква иззад ъгъла. Нейната магия щеше да го разкъса много преди той да е успял да стреля. Младият мъж се огледа. Погледът му се спря на кулата зад административната сграда. Камбанарията представляваше най-високата постройка на територията на университета. Таниел пое назад, влезе в административната сграда и прекуси помещение, представляващо ботаническа градина, обградена с големи стъклени панели с рамки от железен обков. По пътя си към вратата на кулата, магът едва не се спъна в езерцето, което се опитваше да прескочи. Към върха той тичаше през две стъпала. При един прозорец някъде по средата на изкачването си Таниел поспря, за да огледа двора. В този момент се намираше някъде на пет етажа над земята. От привилегированата нямаше и следа. Той се приближи до следващия прозорец. Този път я откри. Тя прекосяваше двора между музея и някаква висока сграда, обградена с балкон, банашерова зала, ако можеше да се съди по надписа. Й. Таниел смъкна пушката от рамото си. Той затвори очи, вдиша спокойствието на Барутния транс и усили съсредоточението си. Следващият му поглед я различи с пълна яснота, сякаш стоеше на пет крачки от него. Тя беше красива жена, с остри черти и бенка над едната вежда. Жената крачеше бързо, все още облечена в академична роба, слагаше си ръкавиците вървешком и се оглеждаше. Розалия. Отекналият ти с ограденото пространство вик сепна Таниел. Привилегированата също се стресна и се огледа оплашено. Магът допря пръст до спусъка. Проявата на магия скри целта от погледа му. Пръснаха се древни чимове, предшестващи изригващ от земята огън. Таниел премигна. Сипащата се като дъжд мръсотия скриваше половината двор. Към мястото на привилегированата крачеше Жулин, отдадена на див смях. Зърнал робата на целта си, Таниел бързо пренасочи оръжие и стреля. Куршумът рикушира на сантиметри от главата на привилегированата, отскочил с звън от невидим щит. Таниел изруга. Мълния се вряза в Жулин, запращайки я назад. Макар и прокарала две бразди сред тревата, Наемничката се задържа на крака, все така разперила ръце над главата си. Сред пукот на енергия мълнията полетя обратно към преследваната. Последвалият гръм блъсна Таниел назад. Той се претърколи върху няколко стъпала, преди да успее да се изправи. Взе оръжието си и го подготви за нов изстрел, като напъха куршум в цевта и разкъса фишек. Без да се бави, магът се върна до прозореца, прицели се и отново стреля. Привилегированата се извъртя, оцелена в рамото и рухна на колене, подпряна на една ръка и погледна към кулата. Мамка му промърмори Таниел. С другата си ръка жената рязко разсече въздуха. Таниел стисна очи. Нищо не последва. Той внимателно повдигна клепачи и видя, че светът около него се движи. От долните етажи долитеше отвратителното стържене на каменни блокове. Кулата падаше. Таниел застина само за миг. В следващия момент той скачаше от прозореца, стиснал оръжие. По време на падането си установи, че не му е останал дъх да крещи. Стъкленият таван на ботаническата градина мълниеносно се надигаше на среща му. Краката му се подвиха при сблъсъка, стъклото подаде. Падането му продължи още десетина метра и се приземи на една страна. Таниел се извърна по гръб и остана да лежи задъхан. Навсякъде около него лежаха огромни късове стъкло за негов късмет нито една от тези прозрачни отломки не бе го засегнала. В транс барутните магове бяха особено издръжливи. Те можеха да понасят много повече наранявания от обикновен човек и съответно да издържат на повече болка. И въпреки това подобно падане трябваше да го е убило. Или поне да е струшило някой от костите му. Земята се разтресе. Ударната вълна раздвижи Таниел – Цялата горна половина на кулата се стовари в постройката под нея. Камъните се врязваха едни в други, пукаше дърво. Когато войникът отдели ръце от тила си и се огледа, прахта започваше да се сляга. Беше безопасно да се изправи на крака. Винтовката лежеше на няколко метра от мястото му. С залитане Таниел се отправи към нея. Стъклото и отломките хрущяха под краката му. Цялото тяло го болеше, но счупвания нямаше и скицникът си беше на лице. На двамата степ много ни се струпа на главата в последно време, каза той на оръжието си. Сепна го пореден гръм. Таниел напусна градината и навлезе обратно в долепената до нея сграда, напредващ сред отломки. Той откри зала, от която се виждаше дворът. В едната си част помещението бе разрушено, кулата се бе стоварила върху нея. Дано поне нямаше премазани. Той притисна гръб до стената край прозореца и се заслуша. Пореден гръм. И нечи смях. Жулин. Таниел стисна зъби, заради нов куршум и погледна навън. Дворът бе разрушен. Цялата му площ бе разровена. Стотина копачи не биха могли да изровят толкова пръст за цял ден, колкото магията бе струпала в мигове. Под погледа му ивица огън изникна изпод една от могилите и се вряза в банашировата зала, оказала се на пътя й. По прозорците на сградата се виждаха лица, наблюдаващи битката. В следващия миг те вече изчезваха, отнесени с все сриналата се фасада. Ала израженията им на предсмъртен ужас останаха запечатани в памета на Таниел. Младият мъж отново се прикри край прозореца и поедах. Не, това не беше обикновена битка. Не за първи път той присъстваше на сражение между привилегировани бе виждал подобни сблъсъци на фатрастанското бойно поле. Там магиосниците насочваха едни срещу други мълни, лед и огнени кълба, но не и сили от подобен мащаб. И Жулин, и другата привилегирована си служеха с немислимо му гъщество. Всяка от тях спокойно би могла да оглави кралска кабала. Къде ли беше Капоел? Поредният гръм замая мислите му. Налия беше изпратил да търси привилегированата. Дано да не бе сторила нещо глупаво. Дано се намираше в безопасност. Той отново надникна. Привилегированата стоеше на върха на стълбището на постройка, разположена по диагонал срещу неговата. Музеят. Таниел бавно повдигна оръжието си. Пръстите на възрастната жена танцуваха във въздуха. Тя рязко протегна едната си ръка напред, с разперени пръсти, към средата на двора. Познатият тъна коган отново изникна от блантай. Жулин отхвърча и зад струпалите се могили и полетя към останките на Банашеровата сграда. При сблъсъка останалата част от постройката се свлече около и я е обгърна. Привилегированата обърса ръце в робата си и влезе в музея. Таниел скочи на крака. Той бе прекусил половината зала, преди да осъзнае какво възнамерява да стори. Тази жена притежаваше способности – срещу които той бе неспособен да се опълчи. Безсмислено беше да продължава да я преследва. Какво можеше да направи? Но той си помисли за разрухата, която бе съзрял. Привилегированите също се изморяваха. Подир подобни прояви, тя надали можеше да се сражава още дълго. Сградата, в която се бе прикрил, бе свързана с музея с тясна каменна алея. Таниел се огледа, преди да притича и да нахлуе през вратата. Той се озова в тясно помещение, където се съхраняваха метлите на уредника. Следващата врата отвеждаше към главното помещение. Там имаше галерии, отрупани с реликви, мумифицирани трупове, кости от някогашни създания, чирепи от древни съдове, ценни минерали. Върху мраморния пот се долавяха нечи и забързани стъпки. Привилегированата крачеше сред главната галерия. Рамото й все още кървеше от единствения засегнал я изстрел. Тя се огледа, но не видя Таниел. И със сигурност не видя неутрализатора над себе си. Готън прескочи парапета и се приземи на около 2 метра от нея. Той се надигна с победоносна усмивка, стиснал къс меч. Таниел изкрещя и изкочи на открито. Този път тя нямаше да им избяга. Без способностите си. Жената разгърна ръце робата й започна да сияе. Готън я изгледа изумено. Барутният мак спря и направи крачка назад. Тялото на неутрализатора започна да проблясва. Готан рухна на колене и отвори уста да изкрещи. Звук не последва, но челюстта му продължи да се разгръща. В следващия миг тя се отдели от черепа, разтапяйки се във въздуха. Плати кост се топяха като восък. Острието на меча се озова на пода под формата на локва, разтопена стомана. Към тази локва се вляха останките от наемника. Таниел скочи зад една колона. Пипнешком той посегна към табакерата с Барут, макар да не бе сигурен в следващите си действия. Подир вдъхването на поредната ивица той забеляза, че върху ръката му има кръв, капките се стичаха от носа му. Въпреки това, спокойствието на Барутния транс успокои ръцете му. Той стисна зъби откачи щика от колана си и го прикрепи. Ръцете му възобновиха треперенето си почти веднага. Таниел провари пистолетите си и се приготви отново да изникне. Нещо докосна главата му. Привилегированата стоеше край него, протегнала пръст към него. «Хайде, приключвай!» – промърмори Таниел с въздишка. Наистина личеше, че уморена, косата й лепнеше от пот, бръчките по лицето й изглеждаха по-дълбоки. Искам да престанеш да ме преследваш, каза тя. Ти си убила приятелите ми. Барутните магове в двореца, това беше грешка. Не, не беше грешка. Щях да избия всички им, ако бях пристигнала на време, за да спрата аз и глупавия е му преврат. Намерението ми беше да предупредя кралската кабала, но пристигнах прекалено късно. Когато видях, че всичко е свършило, просто исках да си вървя. Коя си ти? Казвам се Розалия. А какво си? Тя въздъхна. Аз съм една от малцината оставащи предей. Или поне бях. В последно време не съм в особено добра форма. Това название не ми говори нищо. Защото си обикновен глупав хлапак, като всички привилегировани и барутни магове. Вие не знаете нищо. Тогава ме уби. Ако го сторя, баща ти ще изпрати подирами, и последния си барутен мак. Не бих могла да намеря покой. Таниел и Сумтя. Значи тя знаеше кой е той. Розалия продължи. Кажи на дивачката си да не напада. Не искам да се бия с нея. Капоел! Таниел се огледа. Нямаше и следа от нея. Бягай, Капоел, извика той. И зад една от витрините той зърна от блясъка на червена коса. Остави ме да си вървя, каза Розалия и аз ще напусна страната още тази нощ. Кълна се. Повече няма какво да правя тук. Просто така. Таниел разсъждаваше трескаво. Жулин, несъмнено, бе мъртва, след като бе запратена в средата на рухваща сграда. Отготен бе останала локва. С какво можеше да я заплаши, той? Нима толкова се страхуваше от баща му? Той забеляза че възрастната жена нервно поглежда към Капоел. Нима се боеше от нея. Така Поел бе още дете. Просто така, потвърди Розалия. Казах ти, че от самото начало аз възнамерявах да си вървя. Баща ти е разбудил гнездо на оси, аз възнамерявам да се махна преди появата на осите. Какво искаш да кажеш? Тя поклати глава. Ти наистина не знаеш, нали? Вие се заигравате с нещо опасно. Не, не просто опасно. Безумно. Но вече е прекалено късно. Няма шанс монархията да бъде възстановена. Уестиван разбираше, но вие сте слепци. Ти си побъркана. Попитай, Бурбадор, ако не ми вярваш. Той е последният от кралските кабалисти. Той ще ти каже истината. Ще го сторя. Розалия отпусна ръка. Таниел се изправи на крака. Не мога да гарантирам, че Тамас няма да изпрати други подирети. Но на мен ми втръсна. «Преди да е минала седмица, вече ще се намирам на борда на кораб, който ще ме отвежда далеч от девете държави», каза тя, извън неговия досек. Пък и той ще си има далеч по-сериозни проблеми. Таниел наблюдаваше как тя се отправя към главния вход на музея. «Почакай!» – барутният макия догони, за да излезе първи. Той се постара да не поглежда към течните останки на Готан, докато притичваше край тях. Пред вратата имаше десетина войници с натъкнати байонети. «Свалете оръжие, каза Таниел. Когато те го погледнаха неразбиращо, той повтори. «Свалете оръжие, иначе с всички ни е свършено». Цевите бавно се насочиха надолу. Розалия слезе по стълбите с достоинството на кралица, почетена от своите гвардейци. Без да обръща внимание на наемниците, тя се отправи към университетската порта. По пътя тя спря и се обърна към Таниел. Пази се от Джулин, рече Розалия, преди да продължи. Някъде час по-късно Таниел зърна Жулин да се приближава на среща му, прекосявайки двора. Ставаше дума за различен двор, незасегнат, в едно спокойно кътче на кампуса. Капоел седеше на земята край него. Таниел бе облегнат на стената и рисуваше готън в скицника си. Макар и наемник, той бе храбър човек и заслужаваше да бъде почетен. Главата на Таниел го болеше, тялото му го болеше. А жената, крачеща към него, не трябваше да се намира сред живите. Жулин имаше вида на човек, стъпкан от цял табун военни коне. Дрехите й бяха обгорени и разкъсани. Непристойна гледка, от която тя не се интересуваше. Тя спря до сами Таниел, опряла и умруци на хълбоците си. Къде е Готан? стопен. Жулин пребледня при тези думи, но се овладя почти веднага. Капитана Юкър казва, че ти си е оставил да си иде. Таниел кимна. Тя каза, че напуска страната. Жулин се приведе, доближавайки лицето си на сантиметри от неговото. Оставил си кучката да избяга. Тя повдигна ръката си. Таниел дори не осъзна как е изтеглил пистолета си. Само преди мигове той бе отпуснал ръце в скута си, в следващия момент дулото на единия пистолет бе притиснато под брадичката на Жулин. Тя го изгледа смаяно. «Махай се!» – промълви барутният мак. Глава 14. Повечето историци сочеха, че гостанският фар датира от времето на Крезимир. Някои твърдяха, че той е още по-стар, което не би изненадало Тамас. Фарато определено бе най-старата постройка в Адопещ. Каменната му снага носеше следите от векове стихии. Тамас стоеше на балкона на Фенерното помещение, отпуснал ръце върху каменния парапет. Тързаеше го усещането, че нещо не е наред. Това усещане го караше да стиска пръсти. Монархистите бяха надвити, житниците отново бяха достъпни за населението на столицата. Възстановяването на града вече бе започнало, а разчистването на руините бе предоставило работа на хиляди. И Тамас трябваше да се е съсредоточил изцяло върху пристигането на делегацията от Кес. Въпреки това, той не спираше да се обръща на югозапад. Южната планина димеше. Това бе започнало като черна ивица на хоризонта в деня на земетресението преди две седмици. По настоящем отделеният дим се бе увеличил десетократно. Огромни облаци сиво и лъскаво черно напускаха върха на планината издигаха се във формата на колона и се разгръщаха към Адморието. Историците твърдяха, че последното изригване на Южната планина било по времето, когато Крезимир за първи път стъпил на й. Тогава цял кес бил покрит с пепел, а лавата разрушила стотици селища в Адро. Думи като поличба и вещание биваха произнасени от хора, които бяха прекалено образовани, за да се отнасят сериозно към подобни неща. Той отмести поглед от планината и се загледа на юг. Самият Фенер притежаваше не повече от четири етажа, ала се намираше на върха на стръмна скала, чиято височина отстъпваше само на няколко адрански постройки. Трусът бе сринал част от отвесния склон, оголвайки основите на фара. Самите те бяха останали незасегнати. Околният бряг се намираше под закрилата на Древна Батарея макар че тези оръдия надали някога бяха откривали огън. Тяхната функция бе по-скоро показна, сущ като тази на планинската стража. В продължителната си история девете държави се бяха доближавали до война, но нито веднъж от помрачаването на сам не бе се стигало до истинско кръвопролитие. В далечината чуждоземната галера се поклащаше на котва, вдигнала знамена. Утре да изпробват уръдията, каза Тамас, много скоро може да ни потрябват. Разбрано, сър, рече Олем. Той и Сабон стояха от двете му страни и търпеливо изчакваха мълчанието му да отмине. Долу на брега бяха строени войници, изчакващи появата на делегацията. Наоколо продължаваха да се суетят слуги, внасящи последни приготовления за посрещането на посланиците. Слънчобрани и навеси вече бяха разгърнати над пясъка, а хора в Ливрей разнасяха храна и се стараеха да предпазят нея и заслоните от вятъра. Андрия и Влора бяха заели позиции от двете страни на плажа, готови да открият огън. Тамас нямаше намерение да поема рискове. А и неприятното усещане, което го глождаше, му показваше, че е прав с вземането на тези мерки. В делегацията имаше привилегировани. Третото му око бе потвърдило това макар че от подобно разстояние бе невъзможно да се определи силата и бройката им. От галерата безпусната спусната лодка, която бавно се отправяше към брега. През далеко гледа си фелдмаршалът различи двадесетина души. Сред тях имаше и пазители. Те се различаваха лесно по едрите си толовища и неестествени рамене и ръце. И пил смее да изпраща пазители, изръмжата мас, изкушавам се да вдигна лодката им във въздуха още в този миг, Разбира се, че ще се осмели. Рече Сабон. Той е крал на Кес. Той е смотолеви псовня и продължи. Привилегированите от делегацията най вероятно мислят за теб по същия начин, както ти мислиш за него. Той знае, че ще си разположил баротни магове. Моите отличници не са безбожни, са творени с черна магия убийци. Единствено магиосниците от Кес бяха открили как да прекършат човешкия дух в покорство и да превърнат тялото му в машина за смърт. Кабалистите от останалите 8 кралства се отвръщаваха при самата мисъл да експериментират върху себеподобни. Ожесточената му реакция изглежда се стори забавна на Сабон. Кое е по-страшното? Човек, който е почти невъзможен за убиване, или човек, който е способен да те убие от една левга? Тоест... Пазител или барутен мак? И от двете не ме е страх. Но пазителите ме отвръщават. Фелдмаршалът си изплю върху плочките, какво те е прихванал днес. В последно време си станал голям мислител. Олен прихна. Закуската. Тамас се обърна към намесилия се в разговора войник. Закуската. Тази сутрин той изяде шест купи овесена каша, обясни сержантът. Той тръсна цигарата си и се загледа в понесената от вятъра пепел. Никога не бях виждал полковника да яде толкова бързо. Деливецът засрамено свира мене. Новият готвач наистина го бива. На вкус кашата беше като мляко, изцедено от грата на някоя светица. Как си попаднал на него? Тамас преглътна с усилие. Какво имаш предвид? Никакъв готвач не съм наемал. Той каза, че вие лично сте го назначили, рече Олем. Той отпусна ръка върху въображаемо шкембе и заговори с важен вид. Дошъл съм да нахраня сърцата, умовете и душите на войниците и да им дам сили за задаващите се години, тъй казва той. Дебел мъж, толкова висок. Тамас повдигна ръка над главата си. Сержантът кимна. С дълга черна коса, прилича на розвеланец. Аз реших, че има деливска кръв, рече Олем, иначе е така. Михали, промърмори Тамас. Същият, потвърди Сабон, същински дявол е този готвач. Майстор готвач, разсеяно поправи Тамас, току виж наистина се оказал дявол. Разбери кой е. Искам да узная всичко за него. Той каза, че баща му се е казвал Моака, на барон. Той нямаше намерение да допуска непознати до главната си квартира, проникнали с помощта на Агнешко суфле. Ще се заема, сър, Обеща Олем. Веднага! Сержантът скочи и захвърли цигарата си. Тъй, «Та е вярно! Тамас го изпроводи с поглед, сетне отново се обърна към приближаващата се гребна лодка. Усещаше, че Сабон го наблюдава. Какво? Попита Фелдмаршалът с повече раздразнение, отколкото бе очаквал. Това пък защо беше? Рече Сабон. Толкова врява за някакъв си готвач. Майстор готвач, каза Тамас. Мислиш, че той е шпионин. Не зная. Точно за това възложих на Олем да узнае. Каква е ползата от телохранител, ако го отпращаш точно при появата на делегацията? Тамас подмина въпроса. Излизаше, че Михали не е бил дело на въображението му. Но какво оставаше за изреченото от непознатие? Той бе предупредил Тамас да обърне внимание на изреченото от умиращите привилегировани, нещо, за което не би трябвало да знае. Фелдмаршалът не беше религиозен. Ако трябваше да посочи някаква вяра, то той би се спрял на най-популярното сред висшите класи и философите убеждени, че Крезимир е бил временен бог и изчезнал безвъзвратно след основаването на девете държави. Ала ето, че самата свещена планина трепереше от гняв. Какво можеше да означава това? Суеверия. Тамас нямаше намерение да им се поддава още тази вечер щеше да нареди Михали да бъде арестуван. И толкова. Двамата наблюдаваха лодката още няколко минути, преди Сабон да посочи към плажа. Подстрекателите са тук. Крайно време беше. Двамата слязоха, за да се присъединят към съзаклятниците на Тамас. По край тълпата адютанти, секретари, телохранители и прислужници изглеждаше, че целият Адопещ е дошъл. Тамас изпита носталгия към дните, когато нуждата налагаше всички те да се срещат в уединение. Седмина души, подготвящи заговор срещу своя владетел. Членовете на съвета пристъпиха напред, за да го посрещнат. Скъпи Тамас, поделя Дивинцеслав, Дивинце Слав, бъди така добър да помолиш негово високо преосвещенство и другия господин. Тя презрително посочи към Архидиоцела Цела и Евнуха, да не пушат в присъствието на дама. Нищо не ти пречи да ги помолиш сама. Тя вече го стори. Отбеляза Рикар, изглежда негово светейшество, не знае как да се държи в присъствието на дами. Но Лейди Винцеслав и Сумтя. Не мисля, че противното би могло да се каже за теб. Рикар свали шапката си и се поклони. Аз съм обикновен трудов човек, госпожо. И архидиоцелът, и евнухът видимо се наслаждаваха на раздразнението на Лейди Винцеслав. Шерлемунд се обърна към Тамас, запращайки димни колелца. Знаеше ли, че мъжеството на нашия приятел било отстранено още при раждането му? Мислех, че подобна практика е била прекратена още преди столетия. Църквата предпочиташе кастрати в хоровете си само до преди 50 години, отбеляза Ондраус, повдигайки очи от книгата, която преглеждаше, известни певци като Къркхъм и Нубенхъл също са кастрати. Те са популярни и с катедралите на всички девет държави. Изненадан съм, че не знаеш това. Архидиоцела дръпна от лолата си. Това е честа практика, тихо каза евнухът. Пискливият му глас почти остана заглушен от рева на вълните. В моята родина евнусите са цяла каста, която служи на магистратите. Те служат в харемите им и се грижат за всяка тяхна прищявка. Той погледна към лейди Винцеслав, за всяка възможна прищявка. Отвратително! Измърмори дамата и се извърна. Тамаз безмълвно наблюдаваше разговора. Понякога останалите са заклятници му приличаха на съученици, разговарящи помежду си между занятията, без да обръщат внимание на различията си. Всичко това е много интересно. Намеси се той, само че посланикът вече пристига. Аз ще го приветствам лично. Не се съмнявам, че той ще повдигне темата за споразумението още преди да е стъпил на брега. Искам аз лично да му кажа да си затъкне договора в задника. Мисля, че той ще се прояви като по-отзивчив към една дама, отбеляза Лейди Винцеслав. Не се съмнявам и сумтя архиди от целът, самият аз нямам какво да кажа. Църквата остава неутрална по въпросите, свързани с война между деветте. Няма как да не се насълзя пред подобна непоклатима подкрепа, отбеляза Тамас. Делегатите ще отправят искания. Аз предпочитам мира, стига да е възможен. Единственият въпрос е в каква степен ще настояваме за него. За предишните споразумения не може да става и дума. Няма да допусна страната да ни бъде отнета. Рикар, войната ще сложи край на търговията по Адморието, каза Рикар Тамблар. Работническият съюз не харесва тази идея. Но пък фабриките ще заработят на пълен капацитет, за да изработват муници, дрехи и консервирана храна. На индустрията в Адопещ това ще се отрази благотворно. По край подобна активност и възстановяването на града безработицата буквално ще изчезне. Да започнем война, за да възстанови економиката. Промарморита мас, да да беше толкова просто. Херцогиню. Моите наемници са на твое разположение. Докато не свършиха земите за нейните офицери, предполагаше Тамас. Евнухът свира мене. Моят господар няма позиция по въпроса за войната. Той ще удържа ли шайките под контрол? Попита фелдмаршалът. Ако Адопещ се окаже разкъсан от вътрешни дрязги, войната ще е приключила още преди разгарянето си. Евнухът дръпна от лулата си. Да, той ще държи нещата под контрол. Ректоре, възрастният човек се загледа към морето и прокара ръка по белега си. От помрачаването на сам девете не са се впускали в истинска война. Надявам се на мир, но. Той обърса челото си и пил е алчен човек. Стори това, което трябва да бъде сторено. Управителят последен даде мнението си. Ондраос прибра счетоводната книга и свали очилцата си, които също изчезнаха под дрехата му. Две години война ще ни излязат по-ефтино от връщането на дълговете, които мануче е натрупал. Да се продънят в ямите. Сабон избухна в смях, а Рикар и Евнухът се усмихнаха. Самият Тамас потисна веселието си и кимна към управителя. Оценявам изтънченото мнение. С тези думи фелдмаршалът се отправи към Кея, за да посрещне посланика. Пътю ми измъкна барутен заряд от джоба си, Внимателно го разгърна и изсипа малко върху езика си. Приливът на оживление се отзова почти едновременно с разлялото се върху езика усещане. Вървешком той затвори очи, продължаващ да стъпва механично. Дъските на пристана проскърцваха под стъпките му. На 20 крачки от лодката той отвори очи, за да наблюдава слизането на делегатите. Пазителите слязоха първи и се обърнаха, за да помогнат на благородниците. Всички тези уроди бяха едри, някой от тях почти две глави по-високи от Тамас. И всеки от тях се равняваше поне на десетима войници. Фелдмаршалът потръпна, но той нямаше намерение да показва страха си или дори да го задържа. Както и да се развиеха преговорите, той трябваше да запази спокойствие. Те щяха да заплашват и обиждат, но Тамас нямаше да се поддаде на провокациите им. Войната не беше най-подходящото развитие. Той щеше да настоява за мир, но не и на цената на страната си. Един по един делегатите слязоха. Те бяха неколцина, облечени в скъпи дрехи. За момент той зърна бялата ръкавица на привилегирован, обгръщана от лапата на пазител. Сред делегацията имаше само един магиосник. Това показа третото му око. При това привилегированият не беше особено силен, макар че подобно определение е относително. Когато се говори за хора, способни да разрушават цели постройки буквално с едно мръдване на пръста, привилегированият стъпи на кея и приглади дрехите си. Той се засмя в отговор на някакво острумие и се отправи към Тамас. Сам, фелдмаршалът сключи ръце зад гърба си, за да овладее треперенето им. Сърцето му започна да бие оглушително, пред погледа му плъзваше червена пелена. С рязко движение той се освободи от ръката на Сабон – обхванала рамото му. Никслоус. Херцог Никслоус беше дребен човек, с деликатните ръце на привилегирован и несъразмерно едра глава. Той носеше кожена шапка и черен сюртук без копчета. Той спря пред Тамас и протегна ръка, леко подсмихнат. Отдавна не сме се виждали, Тамас, рече той. Пръстите на фелдмаршала сами се вкопчиха около шията на херцога. Никслоус го изгледа сепнато. С една ръка Тамас го повдигна във въздуха. Никслус повдигна ръце, а Тамас ги изблъска в страни, преди те да са успели да оформят магия. Той смътно осъзнаваше приближаващите се към тях пазители, собствения си телохранител, забързан към него и извадилия пистолета си сабон. Цялото му внимание бе насочено към човека, когато продължаваше да стиска пред себе си. Това ли е идеята на Епил за преговори? Процеди Тамас. Това ли е неговото бяло знаме? Казах ти, че ако отново стъпиш в страната ми, ще те прикова за дланите ти върху покрива на черната кула. Война! изхриптя Никслоус. Тамас стегна пръсти. Ти рискуваш война, продължи херцогът. И смееш да идваш тук. Отвърна Тамас и Пил вече обявил война, изпращайки змия като теб. Той захвърли Никслоус върху Кея. Херцогът започна да се изтласква назад с крака, движещ пръсти. Посмееш ли да сториш нещо, моите отличници ще те прострелят. Как смееш? Нашето идване беше проява на добра воля, каза Никслоус. Затъкни си добрата воля в гърлото, гнидо. Махай се от страната ми. А на Ипил кажи да си избърше задника с договорите. Това означава война, писна Никслоус. Да, война! Тамас измъкна няколко барутни заряда от джоба си и ги смачка в ръката си. Той подпали барута и насочи енергията му. Дъските под Никслаус експлодираха, запращайки Херцога нагоре и към водата. Пазителите скочиха да го вадят, а Тамас пое обратно, загърбил гълголещите викове на давещия се. Това пък защо беше? Осведоми се Архидио целът. Тамас грубо го изблъска в страни, поваляйки го на земята. Останалите са заклятници и стояха неподвижно, все още вцепенени. Съпровождан от погледите им, той се заискачва обратно към фара. Изострен от барутния транс, слухът му долови гласа на Сабон. Не бързайте да го корите, обърна се той към съветниците. Това беше човекът, който обезглави съпругата му. Адамат трябваше да блъска почти 20 минути по вратата на архива, преди от другата страна да се разнесе стърженето на резе. Едното от крилата се отмести, а в пролуката се появи осветеното от Фенер лице на млада жена. Библиотеката е затворена. Крилото отново започна да се затваря. Адамат запречи вратата с крак. Три сутринта е, продължи жената. Трябва ми достъп до архива. Жалко. В момента е затворено. Тя разтвори вратата, за да я дръпне рязко, затискайки крака му. Сусмит, бъди така добър, отбеляза инспекторът. Сусмит се облегна на вратата. Жената залитна назад, размахала фенера си. «Ще извикам стражата», каза тя, когато Адамат прекрачи прага. Той направи знак на Сусмит да влезе и затвори вратата. «Не си прави труда», рече инспекторът, «имам писмено разрешение от фелдмаршал Тамас». В действителност това не беше така, но пък тя нямаше как да знае. Трябва да проверя някои сведения. Ще съм приключил много преди сутринта. Покажете ми разрешителното. Не за първи път от началото на разследването си Адамат съжали, задето е отпратил Фая. Нейните многобройни връзки щяха да му осигурят безпрепятствено влизане в архивите по всяко време на денонощието. Наместо това той бе принуден да използва груба сила. Адамът се взря в жената. Тя не притежаваше вида, който повечето хора биха очаквали от Библиотекарка косата и безпусната, къдрава и златиста, а самата тя беше много млада. Прекалено млада. Надали имаше повече от 16 години. Ти коя си? Осведоми се той. Тя отметна глава с жеста на човек, привикнал да обяснява позицията си. Нощната библиотекарка. Подреждам книгите и проучвам. В такъв случай, млада госпожице, трябва да знаеш откъде идва финансирането на обществения архив, от краля. От Благоро. Тя замълча. Смяташ ли, че фелдмаршал Тамаш ще остане във възторг от факта, че един от неговите агенти е бил възпрепятстван в разследване, от което може да зависи сигурността на държавата? Смяташ ли, че той ще се старае да поддържа институция, която се отнесла да изле към хората му? Предназначените за нея средства биха намерили приложение в спонсорирането на друга библиотека – например, библиотеката на Допештенски университет. Библиотека, за която мога да заявя със сигурност, че веднага бих получил достъп, дори и по това време на нощта. Служителите, на които биваха възлагани нощните дежурства, обикновено лесно се поддаваха на убеждаване. Те рядко се замисляха. Но тази девойка внимателно следеше думите на Адамат. За негов късмет думите му притежаваха логика. «Елате!» – рече тя – но не стойте дълго. Адамат я последва към вътрешността. В сградата бе мрачно, защото фенерите бяха разположени нарядко. В библиотеките заплахата от пожар представляваше сериозен проблем. Край работните маси той поспря. Ти каза, че подреждаш книгите. Това е едно от задълженията на библиотечния служител. Това означава, че прибираш използваните. Разбира се. Спомнеш ли си купчината книги, Намираща се на тази маса преди около десетина дни. В деня, когато Тамас превзе библиотеката, тя се обърна тъй рязко, че Адамат направи неволна крачка назад. Тези книги бяха унищожени, рече девойката, размахвайки пръст, вие ли сте сторили това. Зад гърба му се разнесе прихването на сусмит. Не, въздъхна Адамат, става дума за нещо много важно. Къде са те? близо 30 секунди тя не сведе осъдителния си поглед. Елате, важно рече тя, бяха отнесени за възстановяване. Той я последва към задните помещения на библиотеката, едно от които бе приютило работен тезгях. Плотът му бе захабен от безбройните часове работа. Купчини стари и разпарцалосани книги лежаха наоколо, изчакващи реда си да бъдат възстановени. Адамат веднага разпозна книгите, четени от Розалия. Те бяха подредени в края на купчините. Той се настани и посегна към първата от тях. Когато се изясни, че посетителят възнамерява да стои дълго, библиотекарката неохотно го остави. Така Адамат продължаваше да отгръща страница подир страница. Той напредваше бавно, защото паметта му, макар и безпогрешна, не бе в състояние да освоява цели редове наведнъж. Едва когато помещението започна да се изпълва с естествена светлина, а прочетените книги възлизаха на пет, инспекторът остана удовлетворен. Той взе три от книгите и разбуди Сусмит. Отиваме при Тамас. Общественият архив се намираше само на 20 минути пеш от благородническата палата. Този път минаваше през центъра на града, който успя да изуми Адамат с вида си. Главните улици вече бяха разчистени, отстранени бяха и руините от засегнатите от труса сгради. Вестниците съобщаваха, че войните на труда са наели 50 000 души, които да помагат във възстановяването на града. Адамат бе допуснат до маршала почти веднага. Пред кабинета му той едва не бе пометен от млада жена с тъмна коса и значката на барутен мак, стремглаво напускаща помещението. Тя бе стиснала устни, а лицето й бе зачервено от крещене. Самият кабинет се оказа пълен с хора, на които очевидно се искаше в този момент да се намират другаде. Адамат разпозна двама от съветниците на Тамас, градски управител и ректора. Имаше трима наемнически офицери и половин дозина войници, струпали се край една от масите, повечето от тях носеха капитански чин. Фелдмаршалът седеше зад бюрото си, отпуснал глава между дланите си. При влизането на Адамат той повдигна очи. Той също имаше вида на човек – участвал в скандал. Имаш нещо да докладваш? Попита той с изненадващо мек глас. Да, инспекторът повдигна книгите. И не само това. Тамас посочи с глава към балкона. Извинете ме за момент, обърна се той към офицерите си. Вън беше измамно слънчево. Острият вятър накара Адамат да съжали, че не е облякал по-дебела връхна дреха. Толкова високо над улицата си беше зима. Какво си открил? Адамат остави книгите. Обета на Крезимир. Друго. Току-що се връщам от планинския пост. Там разговарях с привилегирования Бурбадор, последния оцелял от Кралската кабала. Бивш представител на Кралската кабала, рече Тамас, той бе прогонен. В противен случай щеше да лежи погребан при останалите. Адамат скриви лице. И за това ще стане дума. Тъй. Когато споменах обета, Бо се изсмя. Става дума за отдавнашна легенда, предавана сред членовете на кралските кабали. Тя гласи, че Крезимир обещал на някогашните владетели, че техните потомци вечно ще властват над съответните държави. И ако някой от тези потомци бъде убит, Крезимир лично щял да се върне, за да отмъсти. Не бива лица, с която биват плашени децата, рече Тамас. В общи линии и Бо каза същото. Легендата била измислена от кралете, за да не бъдат заплашвани от кабалистите си. Те се страхували, че в противен случай магиосниците не биха имали основание да не завземат властта за себе си. Трудно ми е да повярвам, че това е истина. Кой образован човек би повярвал в подобна измислица? Очевидно, възрастните кабалисти са вярвали. Тамас си сумтя. Това ме накара да се замисля. Продължи Адамат, Бо мимоходом спомена – че кралете притежавали други методи да си осигуряват верността на своите кабалисти. Нещо, което би безсмислило за плахата на Крезимир. Това пробуди интереса на фелдмаршала. Така, Адамат повдигна една от книгите, разгърна я е на отбелязаната страница и я е подаде на Тамас. Докато фелдмаршалът приключи с съответния пасаж, събеседникът беше подготвил втората книга, а сетне и третата. С притеснено лице, Тамас му върна книгата. Повеля, рече той. Всеки привилегирован от кралската кабала подлежи на нея. Ако кралят бъде убит, те се чувстват длъжни да отмъстят за смъртта му. С течение на времето повелята става все по-силна, докато не успеят или сами не намерят смъртта си. Тази повеля се съдържа в гранат, обитаван от демон. Привилегированите не са способни да свалят този камък. По време на разговорът с Бога видях да мести огърлицата си. Адамат отгърна на различно място в третата книга и я подаде на Тамас. Фелдмаршалът се навъси, докато четеше. Той шумно затвори книгата. Значи тази повеля е постоянна. Нищо не е в състояние да я отстрани, дори отлъчването от кралската кабала. Да, и друго, Адамато писа срещата си с Розалия и съобщението, което тя бе отпратила до Бо, веднага щом му предадох посланието. Той се втурна обратно в града. Опитах се да продължа разговора си с него, за да разбера какво означава съобщението, но той отказа да ми обърне внимание. Час по-късно го видях да излиза от северната порта на крепостта. От северната порта, рече Тамас. Да, планинската порта. Старите поклонници се е използвали, за да достигнат върха, където Крезимир за първи път стъпил на планината. Това е единственият път до там. Тамас се облегна на парапета и се загледа към слънцето. Какво мислиш за всичко това? Адамат бе размишлявал над този въпрос по време на цялото петдневно пътуване обратно до Адопещ. Аз съм човек на разума, фелдмаршале. Модерен човек. Наистина настръхнах от последните думи на магиосниците. Няма как да не признаем, че това е глупост, която вони на религия. Небезпричинно кралските кабалисти са се отделили от църквата преди 500 години. В това съм съгласен, рече Тамас, ами повелята. Религията е едно, а магията друго. Повелята наистина съществува. Потвърдено е, адамат посочи към книгите. Тя е смъртоносна. Излиза че не мога да пощадя Бурбадор. Болката пробягата и бързо по Тамасовото лице, че Адамат не бе сигурен в действителната й поява. Фелдмаршалът го изгледа и протегна ръка. Справил си се отлично. Дори си вложил повече усилия, отколкото очаквах. Съжалявам, че от разследването не излезе нищо. Отвърна Адамат, докато приемаше протегнатата му десница. Не е нужно да съжаляваш. По-добре да знаем, че в случая няма проблем, отколкото да не знаем, че има. За заплащането се обърни към градския управител, ще се погрижа той да не се прояви като стипца. Желая ти приятен ден! Таниел рязко се събуди, стиснал пистолет и се опита да различи надвисналата над него фигура. Някой път ще се простреляш в съня си. Таниел се отпусна обратно в леглото и остави пистолета на пода. Какво искаш? Тамас придърпа единствения стол и седна, опирайки бутуши в края на леглото. Така ли разговаряш с баща си? Да се продъниш в ямите? Последваха няколко мига мълчание. Таниел не можеше да си събере мислите. С нощи той се бе опитал да не взема барут. Бе успял да издържи до два часа през нощта, когато бе станал да търси рога си. Оказа се, че Капоел го е скрила, заедно с табакерата и резервните заряди. Проклета дивачка! Дори пистолетът беше се оказал изпразнен. Смъка той бе успял да се унесе. Влората те търсеше. Не ме е грижа. Отказах да й кажа къде си. Не ме е грижа. Изхвърлих херцог Никслос в морето. Таниел отвори очи и приседна. Баща му разглеждаше ногтите си и изглеждаше доволен от себе си. Мисля, че започнах война. Продължи Тамас. Трябваше просто да му пръснеш мозъка, а не да замърсяваш адморието. Фелдмаршалът бавно си поедах. Куршумът е прекалено достоен за него. Искам той да страда. Да се чувства унизен. Да се мъчи дълго. Таниел и сумтя в одобрение. Било е омишлено, рече баща му. Кое? Изпращането на Никслоус. Крал и Пил е знаел, че ще се разгневя. Очаквал е, че ще пребия или убия подобен пратеник. И ще им дам повод да започнат война. Както си историл. Но пък ти още от самото начало искаше война с тях. През последните месеци стигнах до мнението, че трябва да избегнем войната. Особено след земетресението. Трябва да възстановим страната си, да нахраним народа. Но вече е прекалено късно. Ще можем ли да ги надвим? Попита Таниел той започваше да се разсънва. Това не беше добре, защото така чувстваше главоболието си по-ясно. Може би. Църквата заплашва, че няма да остане неутрална. Че ще вземе страната на Кес. Не им хареса, че хвърлих Никслоус с морето. Онзи пояк Шерлемунд казва, че се опитва да ги убеди в противното. И аз му вярвам. Трябва да му вярвам. Все пак той е най-напред дранец и след това архидиоцел с тон Таниел спусна крака на земята. Тялото го болеше. Главата го болеше. Късметът и магията може и да бяха спасили живота му в университета, но не бяха способни да му спестят болките. Имам си нов готвач, продължи Тамас. Таниел хвърли кос поглед към баща си. Това пък какво общо имаше с разговора им? Пък и младият мъж не се интересуваше особено. Той искаше барут, но Капоел беше скрила всичкия. Той твърди, че е самият Бог Адом, говореше Фелдмаршалът. Трябваше веднага да накарам да го арестуват, само че храната му е дяволски добра. Чух слухове, че той приготвял храната на половината полкове. Не зная как се справя, но войниците го харесват. Намираме се в навечерието на война, а един луд готвач се превръща в най-популярният човек сред армията. И освен това, хайде, изплюй камъчето. Какво? Започваш да дрънкаш. А ти правиш това само когато искаш да ми възложиш нещо, което не бих искал да сторя. Тамаз замълча. Таниел наблюдаваше, как другият се бори със себе си, макар че брадатото лице не съдържаше почти никакви белези от тази борба. Това беше първият път, в който двамата с баща му оставаха насаме за пръв път от 4 години насам. Той забеляза, че фелдмаршалът носи подарените му пистолети. И двете оръжия носеха следи от употреба. Тамас си пое дълбок дъх да и погледна към тавана. Трябва да убиеш Бо. Моля. Тамас обясни за повелята. Той говори дълго, обяснявайки подробностите. Танял почти не го слушаше. Баща му говореше нещо за инспектор и някакво обещание. Потона тона му личеше, че Тамас не иска да изрича всички тези неща. Че го прави заради дълга. Защо аз? Попита той, когато баща му най-сетне притихна. Ако трябваше да убия Сабон, бих го сторил лично. Бих се чувствал като страхливец, ако изпратех други го. И очакваш, че ще мога да убия най-добрия си приятел? Запознат съм с уменията му. Ще ти изпратя помощ. Нямах това предвид. Зная, че мога да го застрелям. Мога да се приближа достатъчно, за да го застрелям от упор. Но наистина ли мислиш, че бих могъл да се насиля да сторя подобно нещо. Можеш ли? Таниел погледна към ръцете си. За последно той бе виждал Бо преди две години, в деня на отплаването си за Фатраста. Бо специално беше дошъл да го изпрати. Но какво означаваше това? Сега светът за Таниел беше различен. Той беше убил десетки. Годеницата му бе преспала с друг. Страната му вече си нямаше крал. Кой можеше да твърди със сигурност, че Бос е останал същият? Таниел стисна песници. Как смееше Тамас да идва и да иска подобно нещо от него? Таниел беше войник, но освен това беше и негов син. Нима това нямаше значение. Няма да го сторя, ако искаш това от мен, рече той, ако ми наредиш, ще го направя. Лицето на Тамас стана сурово. Това беше предизвикателство а Таниеловият баща не се отнасяше добре към предизвикателствата. Капитане, възлагам ти да убиеш привилегирования Борбадор, който се намира в планинската крепост. Донеси ми скъпоценния му камък от огърлицата му като доказателство. Таниел затвори очи. Слушам, кучият син наистина искаше от него да убие най-добрия си приятел. Може би трябваше да простреля и него в главата. Ще изпратя и Жулин Степ, Таниел рязко отвори очи. Не, няма да работя с нея. Защо? Тя е безразсъдна. Заради нея партньорът ти умря. За малко и аз самият не умрях. Тя каза същото за теб. И ти си склонен да повярваш на нея. Жулин прояви любезността да се яви да ми докладва, след като ти великодушно си пуснал целта да си върви. Онази жена щеше да избие всички ни, каза Таниел. И все пак аз бях издал заповед, там аз се отправи към вратата, ти получи нарежданията си. Намери време да се погрижиш и за личните си проблеми. Лични проблеми. Таниел и Сумтя. Някакво усещане го накара да сведе поглед към ръката си. От носа му се изливаше кръв. Той изрога и се огледа, дирейки кърпа. Какво можеше да спре кръвотечението? Да, малко барут. Глава 15-та. Под благородническата палата има помещение, разположено по-дълбоко дори и от канализацията. Своя апогей то бе постигнало по времето на Железния крал. Магията на привилегированите не бе позволила на мрака и миризмата на плесен да изпълват подземната стая. Тези заклинания продължаваха да действат дори и подир смъртта на онези, които ги бяха вложили. Тя бе 50 крачки в диаметър и 10 крачки висока, с бели стени покрити с гоблени. Беше обзаведена с маси и столове, кресла, в които можеше да се спи, а един кът, отделен с копринени завеси, съдържаше хранителни запаси и бъчви с вода. Дори самият мануч не бе знаел за наличието на това убежище. Запознати със съществуването му и начина на достигането му бяха само неколцина от най-доверените съветници на Железния крал, сред които и Тамас. Скривалището бе израз на параноята на някогашния владетел, опасяващ се от възстание или предателство от страна на собствените си шпиони. А фелдмаршалът бе сметнал за подобаващо, че помещението, предназначено да укрива владетеля и неизползвано след възкачването на Мануч-12, бива използвано за обсъждането на заговор. Подир преврата Тамас и останалите са заклятници провеждаха срещите си на далеч по-удобно място, на третия етаж на палатата – както подобава на правителство. Въпреки това фелдмаршалът все още използваше стаята като място, където да размишлява на спокойствие. Никой от хората му не знаеше къде да го търси, дори Олем и Сабон не знаеха. Но пък скоро той щеше да се изкачи горе. Тамас седеше в най-удобното кресло, изулботуши и опрял крака върху табуретка. В скута му почиваше купа стиквена супа, единственото, което Михали му позволи да вземе от кухните а в ръката си стискаше малка карта на суркови проход. Другата му ръка леко почесваше главата на едно от кучетата му, а в отплата биваше близвана. Фелдмаршалът съсредоточено разглеждаше картата. Бяха изминали три дена, откакто той бе изхвърлил херцог Никслос в морето. Три дена траеше пътуването с кон, ако човек сменяше конете и не спеше от суркови проход, планинската долина, свързваща Адро и Кес до Адопещ. Преди по-малко от час Фелдмаршалът бе получил сведения, че армията на Кес се събира край Будфил, град, разположен в началото на прохода. Никслоус и делегацията бяха пристигнали без действително намерение да преговарят в качеството си на провокация, която да предостави повод за започването на войната. Още преди изпращането и приготовленията за инвазия бяха започнали. Ала врагът щеше да се нуждае от 100 000 войници за да преодолее суркови проход. По цялото протежение на долината бяха разположени орадейни постове. Освен ако долината не беше същинската им цел, той остави картата и премести купата върху масичката. Кикот се отдръпна с леко ръмжене. Тихо обърна се Тамас към кучето, докато вземаше по-голяма карта. Тази изобразяваше цял южен адро. В южната планина се намираше единственият проход, достатъчно широк, за да позволи на цяла армия от Кес да нахлуе в разумно кратък период. Възможно ли беше това да е същинската им цел? Дали техните главнокомандващи щяха да решат, че по-тесният проход, охраняван от по-малобройни отбранители, е за предпочитане? Той погледна към дъното на морето, към ъгъла, докосващ единственото пристанище на Кес, разположено в Адморието. Инвазията по море също представляваше вариант – но малко вероятен в настоящия случай, кезианската флота в Адморието бе незначителна. Тамас въздъхна, сгъна картата и отново се отпусна в креслото. И погледна към Хруш. Кучето отвърна на погледа му, наклонило глава на страни, разтворило челюсти в подобие на усмивка. Защо ли Пил толкова държеше на война? Кес разполагаше с петкратно повече войници от Адро, но това изчерпваше предимствата му. Адро можеше да се похвали с по-добра индустрия, по-опитни стратези, планинската стража. И с предимството на отбраняващия се. Трябва да започна да водя и олем тук, обясни Тамас на кучето, мисля по-добре, когато споделям мислите си на глас. Но пък тогава скривалището щеше да се умирише на цигари. Той се приведе към масичката, за да опита от супата на Михали. За първи път Фелдмаршалът вкусваше нещо подобно. Млечисто с оттенък на тъмна захар. От другия край на помещението, близо до вратата, се разнесе штракване. Коридорите, отвеждащи до скривалището, оформяха поредица от задънени проходи, тайни врати и капани, достатъчна да обърка и обезкуражи, и най-решителният търсач. Точно по тази причина Тамас се изненада. Той нахлузи бутушите си, надигна се и се обърна към вратата, протегнал ръка. За да смълчи с тенето на хруш. Сърцето му трепна при вида на създанието, което прекрачи прага. То беше човек, или поне някога бе представлявало човек. То носеше дълго, тъмно пълто и цилиндър, макар че дори тези одеяния не умяваха да скрият гърбицата и мощните крайници. Ако не беше неестествено високото чело, лицето му би изглеждало красиво. Веждите изчерпваха единственото окосмяване на въпросното лице. От двете му страни висеше спластена руса коса. Пазител, промърмори Тамас, сам изненадан от спокойствието в гласа си. Кезианските привилегировани често използваха пазители за най-разнообразни възложения. Но тяхното създаване, още преди стотици години, бе имало единствена цел да убиват барутни магове. Тамас не носеше огнестрелно оръжие със себе си, значи му оставаше сабята, само че срещу пазител тя би била безполезна здравата беше сглупил да не вземе телохранителя със себе си, дори и в най-безопасното място Фадро. Той опипа джобовете си. Никакви барутни заряди. Нямаше я дори табакерата, заредена с барутни пури. Всичко това се намираше в куртката му, окачена край входа. Край пазителя. Създанието внимателно огледа помещението, за да се увери в липсата на допълнително присъствие, преди да свали шапката си и да я окачи. Последваха я палтото, ризата и папионката. Докато си сваляше обувките, пазителят се усмихна широко. Под кожата му мускулите потрепваха сами, понякога спазматично. На някои места те се струпваха, на други не личаха, докато не се разместиха. Като змии в купринен чувал, пазителят напрегна гърчещите се мускули. «Мак», каза той. Гласът му беше дълбок, плътен. Ама че широка усмивка, рече Тамас, вземайки колана с ножницата, за да изтегли сабята и отново да го захвърли. Кикот стоеше до него с оголени зъби и ръмжеше заплашително. Хруш намери прикритие зад едно канапе, откъдето започна да ръмжи към натрапника. Рядко получавам барутен макта и лесно, обясни пазителят, още по-малко известен. Най-често ми се налага да ям от репките, които кабалистите изравят от провинцията. Даям. Тамас се отврати. Пазителят отново се усмихна. Той разпери ръце, сякаш се готвеше да прегърне Тамас с обезобразените крайници, които бяха достатъчно дълги, за да обгърнат дулото на мортира. «Как ме намери?» – попита Тамас. Той отстъпи от креслото, отпуснал сабята край себе си. Кикот се премести между двамата. С походен от представата как уродът разкъсва кучето му, фелдмаршалът нареди на кикот да се отдръпне. Вълчакът го стори, макар и неохотно. Пазителят поклати глава, все така усмихнат. Няма да рискувам да ти кажа. Той започна да пука кокълчетата на огромната си ръка, но ще те оставя да умреш съзнанието, че всеки от скъпоценните ти магове ще бъде проследен и разкъсан. С тези думи създанието сведе глава с жеста на бик и се хвърли напред. Деляха ги 30 крачки, но пазителят ги преодоля в рамките на мигове. В движение едната огромна ръка с грабчета боретка и без никакво усилие я хвърли към Тамас. Фелдмаршалът се приведе под полетялата мебел и отскочи в страни. Острието си той насочи към сърцето му. Едновременно с това месец песник полетя към главата на Тамас и го накара да залитне. Пазителят не му предостави възможност да се опомни. Той промени посоката си по привидно невъзможен начин и се хвърли право към жертвата си, без да обръща внимание на насоченото към гърдите му острие. Тамаз го прониза с цялата си сила, преди да се хвърли в страни и да се претъркули. От двете рани в града на пазителя сълзеше кръв. Един от ударите трябваше да е засегнал дроп и стомаха. И въпреки това съществото гладно се усмихваше насреща му сърцата на пазителите бяха обгърнати от създадени с магия кости, а останалите им органи притежаваха необичайна издръжливост. Изпратеният убиец се хвърли за пореден път. Тамас се отмести от пътя на разсичащ удар и успя да избегне посягащата към него ръка. Озовал се зад пазителя, фелдмаршалът заби острието на сабета си под мишницата му до дръжката. Създанието започна да вие и отскочи, отнасяйки оръжието със себе си. Сърцето на Тамас биеше оглушително, ръцете му се тресяха. Пазителят се гърчи още няколко мига, преди да затихне. Под огромното чело сините му очи бяха кървясали. Дясната му ръка висеше отпуснато, почти прикрила дръжката на сабята с мускулите си. Острието, три педи стомана, стърчеше от гърдите му. Създанието презрително погледна към уражието. С лявата си ръка то го сграбчи и се опита да го изтръгне, но ъгълът не му позволи. Имаш нещо на гърдите, отбеляза Тамас, макар да не му бяха останали сили да се шегува. Дробовете му плъмтяха от напрежението. Мускулите го боляха. Погледът му се спря върху палтото в отсрещния край на стаята. Барутните заряди в джоба го зовяха. Пазителят скочи неочаквано с ожесточението на мятаща се риба. Тамас залитна назад, но без нужната бързина. Пръстите на съществото го сграбчиха за ризата и го придърпаха в преградка. Фелдмаршалът се озова на сантиметър от острието на собствената си сабя, все още стърчащо от гърдите на пазителя. Върху бузата му се разля горещ, Гневен дъх, задави го миризмата на жлъч. Тамас зарови пръсти в очите му. Съществото нададе оглушителен рев. Спазамът на здравата му ръка притисна противника към стърчащото острие, преди да го захвърли. Барутният мак се сблъска с канапе, на което се опря и успя да се надигне. Той се намираше по-близо до закачалката и се затича към нея. Кикот, убий. Вълчакът се стрелна към пазителя. 60 килограма гневни зъби и мускули. Той избра да нападне от към ранената ръка, хвърляйки се към гърлото. Пазителят успя да се извърти. На место в гръкляна, челюстите на кучето се впиха в крайника му. Достигнал за качалката, Тамас захвърли чуждите дрехи и грабна собствената си куртка. Табакерата му съдържаше шест пури, натъпкани с барут. Той отхапа крайчеца на една и сипвайки съдържанието и в устата си. Серистата горчивина обгори езика му, последва усещането за гадене, съпровождащо поглъщането на прекалено много бърот. Той се улюля. Остро изкимтяване го накара да се опомни по-бързо от очакваното. Кикот бе захвърлен на пода. Задните му лапи бяха необичайно застинали. Само с два крака той се опитваше да изпълзи далеч от пазителя, като скимтеше жално. Отчаянието в този звук разпали гнева на Тамас – Барутният транс го обзе напълно. С няколко неусетни крачки той прекуси разстоянието. Пазителят замахна със здравата си ръка. Тамас грабчи песника му и подпали една от мнимите пури, насочвайки силата на взрива. В ръката се струши кост. Без да изпуска обесиления крайник, фелдмаршалът започна да го извива. Пазителят бе принуден да се изправи, скривил устав безшумен писък със свободната си ръка барутният мак хвана дръжката на сабета и започна да я размества. С рязко движение той изтегли оръжието и го захвърли на пода. Създанието оголи зъби в налудна усмивка и отново се хвърли към Тамас. Дори и в подобна агония то продължаваше да преследва целта си. Фелдмаршалът улови главата му с две ръце. С силата на барутния транс той повдигна съществото и го стовари в мраморния пот под сблъсъка на черепа плочките се разпукаха. Тамас подпали друга от фалшивите пури в джоба си и насочи енергията към мозъка на пазителя. Лишен от живот, огромното толовище се отпусна. Тамас залитна в страни. Виеше му се свят. Тялото му бе покрито с кръв, за чийто происход той не бе сигурен. Раната на гърдите му бе достатъчно дълбока, за да наложи шевове. Заради транса болката и се усещаше съвсем смътно. Китките и ръцете го боляха. Застаряващите кости бяха отвикнали от използването на подобна сила. Той бавно си поедах. Погледът му попадна на кикот. Вълчакът лежеше в края на един килим. Хруш изникна иззад скривалището си и стихо с кимте не се приближи към другаря си, побутвайки го с муцуна. Гърбът на кикот бе изкривен, задните лапи стояха под неестествен гъл. Той отвори очи и жално погледна тамас. Справи се добре, момче, тихо каза барутният мак. Той се отправи към вратата, но спря, когато Кикот се опита да го последва, влачейки лапи след себе си. Очите на Тамас пламнаха. С Кикот на ръце му от неизвестно време да достигне до горните етажи. Той откри доктор Петрик да играе на карти с неколци на офицери на втория етаж. При появата на окървавения Тамас понесъл кучето, всички се вторачиха в него. Кикот бе положен на един от диваните. Петрик се зае да го преглежда. Междувременно на прага се бяха струпали десетки войници. Нечи рогътни предизвикаха раздвижването им. Миг след това в помещението изникна Олем. Той застина, когато зърна Тамас. Лицето на сержанта почервеня. Аз не оправдах доверието ви. Фелдмаршале, промълви Олем, докато протягаше ръка към него, за да се увери, че командират му наистина е жив. Вината не е твоя, отвърна Тамас, аз. аз сам се отделих. Аз трябваше да стоя край вас, Олен погледна към раненото куче, простете, сър. Кълна се в крезимир, аз. Ти нямаш вина, решително повтори Тамас, но сега имам нужда от теб. Разпрати вестоносци. Искам всички членове на съвета да се явят тук до час, да летят, ако се наложи. Нека да дойдат в скривалището под палатата. Доктор Петрик се приближи към тях. Нищо не мога да направя. Дори ветеринар не би могъл да му помогне. Разбирам. Благодаря, докторе. Тамас взе пистолет от Олем и се приближи до кучето. И леко го помилва по главата. Ти си заслужи почивката, момче. Нещо трепна в него, когато изстрелът отекна. Няколко минути той остана коленичил без да обръща внимание на притичващите пазачи, привлечени от изстрела. Тамас се надигна и се обърна към един войник. Намери Мичук и големи пирони. Обратно в скривалището, фелдмаршалът изчакваше и се взираше в усъкътеното тяло на пазителя. Тези създания бяха силни и трудни за убиване, но просто беше невъзможно кезианците да не знаят, че Тамас лесно би успял да надвие едно от тях просто по лошо стечение на обстоятелствата появата на пазителя го беше заварила без барут. Тогава каква беше целта на тази атака? Да посее недоверие сред близкото обкръжение на Тамас. Ако това беше така, то планът им бе успял. Един след друг останалите се заклятници пристигаха. Тамас мълчаливо ги насочваше към столовете, подминавайки въпроси и възражения. Едва подир пристигането на всички, той се изправи пред тях, скръстил ръце пред окървавената си риза. Пазителят бе прикован на стената зад него, а лени капки от кръвта му се разпръскваха по плочите. «Някой от вас ме е предал», – рече Тамас, – «и аз ще открия кой». Той ги остави да разглеждат трупа на пазителя. Адамат почувства нечия сянка върху раменете си. Чуждото присъствие го накара да остави чая си върху масата и да отпусне ръка върху бастуна си. Но в следващия миг той си спомни звука на приближавалите се бутуши. И отмести ръка. Фелд Маршале, поздрави той, без да се налага да се обръща. Тамас хвърли вестник на масата му и се настани на срещуположния стол, правейки знак на един от сервитьорите. Как разбра, че съм аз? По звука и ритъма на стъпките, отвърна Адамат и отпи глътка чай, вие сте единственият военен, който е прибягвал до услугите ми от 10 години насам. Можеше да е адютант, изпратен да те повика. Инспекторът свира мене. Както казах, всеки човек си има собствен ритъм. Вашият се разпознава лесно. Разбирам. Приемам, че възнаграждението, изплатено ти от Ондраус, е било достатъчно, за да погаси дълговете ти. Адамат не се изненадваше, че тама се запознат с проблемите му. Изненадващ беше видът на фелдмаршала, видът на човек, влизал в умручен бой. Освен това, той излъчваше умора. Определено, каза Адамат. Заплащането наистина бе повече от богато за тази задача, но пак не беше достатъчно. Биха му трябвали още десетина подобни възнаграждения, за да плати на лорд Ветас. Оценявам щедростта Струваше си. Тамас говореше тихо, извърнат към минувачите. След няколко мига мълчание той се обърна към събеседника си и от вътрешния си джоб извади плик, който остави върху вестника. Имам нова задача за теб. Адамат стори всичко по силите си, за да скрие нетърпението си. Надявам се, че този път не става дума за последните думи на умиращи магиосници. Не, Тамас благодари на сервитьора, донесъл чая му. Той го изпина една голяма глътка, без да обръща внимание на горещината. Подироставенето на чашата фелдмаршалът извади няколко монети от джоба си. По някаква причина той изсумтя презрително към вида им, преди да остави една върху масата, разбери кой се опитва да ме убие. Той се надигна и напусна кафенето. А Адамат погледна към монетата. Върху нея бе изобразен силуетът на Тамас. Инспекторът отмести плика, за да разгърне вестника Адопещенски ежедневник опит за покушение срещу фелдмаршал Тамас. Той погледна към плика. Нуждаеше се от работата, но в случая ставаше дума за нещо опасно. То даваше основания на лорд Ветъс да изникне отново с намерението да изнудва Адамат. И поставяше самия Адамат и близките му сред целите на предателя. Той бе възнамерявал да пише на Фая да се върне в Адопещ. Това се отлагаше. Той отвори плика. Вътре имаше чек за 10 000 крана. И една малка бележка, която изпадна върху масата. Инспекторът успя да я грабне в последния момент. Само шестима други познават местонахождението на стаята, в която бе извършен опитът за покушение, следваше списък с имена, са заклятниците на Тамас. Докато четеше имената за втори път, той обърса пота от челото си. Оказваше се, че 10 000 крана може да не са достатъчни за подобно възложение. Бележката приключваше с лаконична препоръка Осигури си защита Адамат прибра чека и бележката в джоба си. И реши, че е отпратил Сусмит прекалено рано. Глава 16. Сър, открихме кой е Михали. Тамас повдигна очи от бюрото си. Като никога в кабинета му, безпокойно. Никакви наемници, съветници или секретари. Олем бе първият човек, когато той виждаше днес, макар че сержантът стоеше на пост точно отвъд вратата. Михали, Олем припали цигара. Новият майстор готвач. Тамас си спомни чинията тиквена супа върху бюрото. За съжаление празна. Тази госба бе прилепчива като барут. Да, сетих се. Доста време ти отне. Седмицата беше натоварена. И това е така, Михали е на барон на Моака, Речи Олем, по-известен е с професионалното си название – Лорд на Златните майстори. Което означава – Златните майстори е названието на кулинарен институт, най-добрият в девете. Дипломиралите се от тези школи са търсени от най-заможните родове на четирите континента. Те готвят за крале, ами техният лорд – това е човекът, който е считан за най-даровит от съответното поколение кулинари. И той е в нашата кухня, приготвяйки храна за три полка. Та е вярно, сър? Защо? Попита Тамас.